22 глава. Къде отиваме? Попита Джени. Там горе, да се насладим на гледката. Отвърна Ройс, посочвайки стръмните стълби, водещи към широката каменна пътека, зад заберите на крепостната стена. Тя опасваше всичките 12 коли на Клеймор и позволяваше на стражите да патрулират по целия периметр на замъка. Опитвайки се да не обръща внимание на войниците, разположени по пътеката, съпругата му се вгледа в обляната от лунна светлина долина, а мекият нощен ветрец развяваше буйните кадрици на разкошната и коса. «Колко е красиво тук!» Възкликна тя. «Клеймор е великолепен!» След което помълча около минута и добави. «Изглежда ми непревземаем. Не мога да си представя как изобщо си успял да го завладееш. Стените са толкова високи, Камъните са гладки. Чудя се как са се изкатерили войниците. Той вдигнал чудено вежди. Изобщо не сме се катерили. Прокопахме тунели под тях, укрепихме ги с дървени гради и ги запалихме. Когато трупите изгоряха и се сгромолясаха, същото стана и със стените. Тя разтвори широко очи от изумление. Чувала съм, че си направил същото и при обсадата на замъка Гленкени. Струва ми се доста рисковано. Така си е, съгласи се Ройс. Тогава защо го правиш? Отмятайки един непослушен кичур от челото й, херцогът отвърна. Защото не мога да летя. А това е единственият друг начин, чрез който мога да се добера до вътрешността на замъка. А не може ли, замисли се Дженифър, някой друг да използва същата тактика, за да се справи с теб? Само да се опита. Ухили се съпругати. Би било истинско безразсъдство. На няколко метра от стените съм прокопал мрежа от тунели, които ще се срутят върху нашествениците, ако се опитат да ми погодят същия номер. Когато възстановявах тази крепост, рече, докато я обхващаше през кръста, се опитах да я прекроя така, че дори аз да не мога да я превзема. Преди 8 години камъните от външната страна на стените изобщо не бяха толкова гладки, колкото са сега. А пък кулите, посочи към тях, бяха четириъгълни, докато сега са кръгли. Защо? Попита съпругата му заинтригувана. Защото, отвърна той, кръглите кули нямат удобни за хващане ръбове, които да се използват от катерещите се вражески войници. Четириъгълните кули, каквито са тези на Мерик, например, са къде-къде по-лесни за изкачване, както много добре знаеш. Той е целуна по бузата. Ако нападателят не може да штурмува стените, или да прокопае тунел под тях. Прошепна, докато я е целуваше отново, този път по устните. Единственото нещо, което му остава, е да се опита да запали обсажданата крепост. Ето защо всички постройки във вътрешния двор имат керемидени, а не сламени покриви. Останала без дъх от целувките му, Дженифър промълви много значително. Мислите за всичко, милорд? На смуглото му лице заигра усмивка просто възнамерявам да запазя онова, което си е мое. Думите му и напомниха за всички онези неща, които тя не бе успяла да запази. Нещата, които трябваше да принадлежат на техните деца. Лицето й изведнъж помръкна. Какво има? Попита съпруга ти, забелязал промяната в настроението й. Дженифър свира мене. Само си мислех, че е напълно естествено да искаш деца, а аз... Рой се погледна право в очите и изрече. Аз искам ти да си майката на моите деца, Дженифър. Тя застина, тръпнеща в очакване той да произнесе бленуваните думи «Обичам те». И когато мъжът и не го направи и си каза, че онова, което беше казал, всъщност беше почти толкова хубаво, колкото обичам те. Имах толкова много неща. Бижута, скъпоценности. Тъжно изброяваше съпругата. Принадлежели на майка ми, които трябваше да отидат при децата ми. Зестрата ми Хич не е малка, както много добре знаеш, ако си прочел внимателно брачния договор. Мадам, каза хладно Ройс, боя се, че сега не притежавате много неща. Джени изведнъж се почувства недостойна, осъзнавайки, че всъщност се бе омъжила за него само с мръсните дрехи на гърба си. Погледът ти се зарея, отнесено из долината, докато произнасяше с горчивина. Сега нямам нищо. Нищичко дойдох при теб по-бедна и от най-бедната слугиня. За жалост е така, съгласи се Ройс. Сега единственото нещо, което притежаваш, е най-красивото имение в цяла Англия, известно като Гранд Олк. Името му произлиза от огромните дъбове, извисяващи се покрай портите му. Той видял задачения и поглед и добави усмихнато. Крал Хенри ти го подари като сватбен дар. Това ти е зестрата в момента. Олк, англ, дъб, Бележка на преводача. Колко мило от негова страна. Възкликна Джени, давайки си сметка колко е трудно да говори за английския крал. Съпругът я дари със саркастична усмивка. Той го взе от мен. Така ли? Смаяно попита тя. И защо? Беше нещо като глоба за моите действия по отношение на едно шотландско момиче, отвлечено от някакъв си манастир. Не съм много сигурна, че се намирахме на територията на абатството. Според игуменката сте били. Наистина ли? Попита жена му, но Ройс изобщо не ячо. Той се взираше съсредоточено в долината, а тялото му се бе напрегнало. Нещо не е ли наред? Попита тя, проследявайки погледа му. Обаче не успя да различи нищо необичайно в тъмнината. Мисля си, студено промълви херцогът, докато се взираше в едва забележимите светлинки отвъд селището – че приятната ни вечер скоро ще бъде прекъсната. Имаме гости. Проблеснаха още шест миниатюрни светлинки, а след тях дози на други, последвани от два пъти по толкова. Най-малко стотина, а може би и повече. Всичките на коне. Гости, започна Дженифър, но изведнъж един от стражите на добойната си тръба, издавайки оглушителен рев. 25 има от другите войници, изведнъж се обърнаха към него, и след потвърждението на сигнала на духа своите бойни рогове, процепвайки тишината на нощта. Само за секунди вътрешният двор се изпълни с въоръжени мъже, които взеха да се изкачват по стените, заемайки местата си зад заберите на крепостта. Изплашена, младата жена се обърна към съпруга си. Какво става? Това врагове ли са? Бих казал, че идват от Мерик. Сър Гудфри и сър Стефан застанаха на стълбите до тях – сграбчили дългите си мечове. Мечове, кръвопролитие. Херцогът заповяда нещо на един от военачалниците си, след което погледна към младата си жена. Тя беше притиснала юмрук към устата си, а лицето й бе пребледняло. Дженифър, каза нежно той. Тя го погледна и Рой забеляза, че в очите й се чете няма ужас. Хрумна му, че трябва колкото се може по-бързо да я отведе от тук. Стотиците факли запалени в двора и по крепостната стена, обливаха сцената с призрачна жълтеникава светлина. Ройс хвана жена си за ръката и бавно я е поведе надолу по стълбите. Когато затвори вратата на спалнята зад себе си, тя вдигна поглед към него и го попита. Не трябва ли да си навън с хората си? Не. Те са се справили с десетки подобни ситуации преди. Той сложи ръце на раменете й и изрече със спокоен, но твърд глас. Дженифър, и слушай ме. Заповядал съм на хората си да не атакуват, докато не получат нареждания лично от мен. Тя потрепери при думата атакуват и херцогът я разтърси лекичко. И слушай ме, повтори. Разположил съм мъже в горите по край пътя. След няколко минути ще знаем точния брой на приближаващите конници. Мисля, че не става дума за цяла армия, освен ако баща ти не е по-голям глупак, отколкото си мисля при това едва ли е имал време да призове на оръжие шотландците от другите кланове и да събере достатъчно войници. Според мен става въпрос за някаква група от Мерик, включваща баща ти, лорд Хейстингс и лорд Дугъл, като се има предвид неприятното положение, в което го поставих, когато те отвлякох от Мерик. Напълно естествено е той да дойде тук и да предяви претенции по повод оскърблението, което съм му нанесъл с това си действие. Ами ако става въпрос за група, която идва с мирни намерения, извика тя, тогава какво ще сториш? В такъв случай ще спусна подемния мост и ще ги поканя в замъка, отвърна той. Пръстите й се впиха в ръцете му. Моля те, не ги наранявай. Дженифър, започна Ройс, но тя го прегърна силно. Не ги наранявай. Не спираше да повтаря. Ти ми обеща. Ще направя всичко, което поискаш от мен. Всичко. Само не ги наранявай. Раздразнен, херцогът повдигна брадичката й и я погледна право в очите. Дженифър, единственото нещо, което ще пострада тази нощ, е моята гордост. Не можеш да си представиш какво унижение ще бъде за мен да вдигна решетката, да спусна подемния мост и да пусна баща ти да се разхожда в голямата зала на Клеймор. Теп изобщо не те беше грижа за неговата гордост, ядосано каза тя когато нахълта в стаята ми и ме отвлече оттам. Как мислиш се е почувствал той тогава, а толкова ли е голяма гордостта ти, та да не можеш да я оставиш на за няколко часа? Само веднъж? Не. Той произнесе думата с такава убеденост, че Дженифър най-накрая се умя да овладее пристъпа си на паника. Поемайки си дълбоко дъх, тя опря чело в мускулестите му гърди и промълви. Знае, че няма да нараниш никого от семейството ми. Ти ми се закле. Да, увери я съпруга ти, след което я прегърна и бързо я целуна. Обръщайки се към вратата, той се спря, а ръката му беше стиснала дръжката на меча му. Не излизай от тук, освен ако не изпратя хора да те повикат, нареди и той. Казах да доведат отец Грегори, за да свидетелства, че сме венчани и живеем заедно както си му е редът, но предполагам, че пратениците на нашите крале ще поискат да чуят и твоето мнение по въпроса, как се чувстваш като моя съпруга? Добре? Съгласи се тя. Татко ще бъде в ужасно настроение, но Уилям е по-равновесен и рядко губи самообладанието си. Бих искала да го видя, преди да си тръгнат да си поговоря с него и да изпратя съобщение за Брена. Ще му позволиш ли да дойде да ме види, стига да не възникнат осложнения? Каза, след което излезе от стаята, затваряйки вратата зад гърба си. Голямата зала кънтеше от разгневени мъжки гласове, ехото от които достигаше чак до стаята на Ройс, където се намираше Дженифър. Напрегната, тя нервно обикаляше из помещението, опитвайки се да разбере нещо от бурните припирни, без да спира да мълви горещи молитви към Бога никой от близките и да не пострада. Освен на едосания си баща, можеше да различи и гласовете на братята си, както и тези на лорд Хейстингс и лорд Дугъл. Изведнъж гласът на Ройс прогърмя из залата, след което настъпи тишина. Злокобна, не предвещаваща нищо добро тишина. Съзнавайки, че ако излезе в коридора и се притеи в галерията над залата, ще може да наблюдава случващото се, тя тръгна към вратата, но в последния момент се поколеба. Съпругът ти се беше заклел, че няма да нарани никого от семейството й. А в замяна на това тя му беше обещала, че ще остане тук, докато не бъде извикана не и се искаше да се отметне от думата си. Отдръпвайки ръка от дръжката на вратата, Дженифър застина за момент. Хрумна и, че можеше да не се отмята от думата си и пак да слуша онова, за което си говорят мъжете долу. Дори не се налагаше да напуска стаята. Само трябваше да отвори мъничко вратата. Тя бавно натисна дръжката и... Отец Грегъри потвърди, че двойката е венчана както си му е редът каза един глас, който без съмнение принадлежеше на лорд Хейстингс, пратеникът на крал Хенри. Тоест Клеймор все пак е спазил оговорката, макар и с известни своеволия от негова страна. Докато вие, лорд Мерик, планирайки да лишите младоженеца от законната му съпруга, сте нарушили съглашението и де факто и де юре. Шотландският пратеник измърмори нещо, опитвайки се да помири двете спорещи страни – но бе прекъснат от разгневения глас на баща й. Ти, английска свиня такава. Моята дъщеря сама избра да отиде в манастир, тя ме умоляваше да направя това и да й помогна. Дженифър бе готова за сватбата, но изборът да стане монахиня си беше нейно свещено право. Никой крал не може да я лиши от правото и да се посвети на служба на Господ и ти много добре знаеш това. Доведете я тук, изрева той. Тя веднага ще ви каже, че това си беше лично неен избор. Думите му пронизаха сърцето на Джени като кинжал. Очевидно баща й наистина възнамеряваше да я заключи в манастирска килия, без дори да я попита за това. Щеше да пожертва живота и само за да си отмъсти на най-омразния си враг. Тя с болка осъзна, че баща й изпитваше повече омраза към един чужд човек, отколкото любов към родната си дъщеря. «Доведете я тук! Ще чуете от собствената й уста, че казвам истината. Продължаваше да нарежда лорд Мерик. Настоявам да я доведете тук. Варваринът не иска, защото знае, че жена му го презира и ще потвърди думите ми. Гласът на Ройс бе толкова спокоен и самоуверен, че момичето изведнъж почувства как болката от предателството на баща и се примесва със съжаление към него. Дженифър ми каза истината. А истината е, че тя изобщо не е знаела за подлият и замисъл. Ако изобщо изпитваш някакви чувства към дъщеря си, надали щеше да настояваш толкова много да слезе тук и да те нарече лъжец право в лицето. Той е лъжецът, извика Малкълм. Дженифър ще го докаже с думите си. Много съжалявам, че трябва да причиним това на съпругата ви, обади се лорд Хейстингс. Но единственият начин с лорд Дугъл да разберем истината е като чуем нейното становище по въпроса. Всъщност, ваша светлост. Каза той след кратък размисъл. Мисля, че най-добре би било именно аз и лорд Дугъл да я доведем тук, за да предотвратим всяка възможност за влияние върху нея от някоя от двете страни. Бихте ли ни казали как да стигнем до стаята й? Дженифър бързо затвори вратата, след което се облегна на нея. Сърцето й блъскаше като обезумяло в гърдите, а тя се чувстваше буквално разкъсана на две. Можеше да усети напрежението, витаещо в залата докато пристъпваше вътре, а кралските пратеници вървяха от двете и страни. Покрай стените на помещението се бяха строили войници от армиите на Ройс, баща и крал Хенри и крал Джеймс. Самият лорд Мерик, придружен от братята й, бе застанал до камината на прилично разстояние от съпруга й. Всички присъстващи гледаха към нея. «Ваша светлост!» – започна лорд Хейстингс, обръщайки се към Дженифър, но бе прекъснат от баща й мило дете, каза той. Кажи на тези идиоти, че беше твое решение да потърсиш уединението на манастира, вместо да приемеш съвместния живот с този, с този купелдак. Кажи им, че ме молеше със сълзи на очи да ти помогна. Кажи им, че знаеше за... Не знаех нищо за това. Извика Дженифър, неспособна да издържа повече престорения израз на честност и любов, изписан на лицето му. Нищо. Тя видя как Ройс пристъпва напред, видя одобрението в неговите очи, но баща й още не беше свършил. «Почакай!» – изрева лорд Мерик, приближавайки се застрашително към нея с изражение на гняв и неверие на лицето си. «Какво искаш да кажеш това, че не си знаела нищо?» В нощта, когато ти казах, че трябва да се омъжиш за този звяр, ти ме умоляваше да те върна в Белкърхското абатство. Тя пребледня при спомена за думите, които беше изрекла преди време. Сега те прорязаха съзнанието и с пронизваща яснота. Татко, умолявам ви, не искайте от мен да направя това. Всичко друго, само не и това. Ще се върна в абатството или ще отида при Леля Елинор или където ми кажете. Вярно е, че казах това, но... Запъна се младата жена, поглеждайки към лицето на Ройс, на което се бе изписал гняв. Ето, това доказва всичко. Дженифър усети как лорд Хестинг се олавя за ръката, но се изтръгна от хватката му. «Не, моля ви, слушайте ме!» Извика тя оплашено, а погледът и бе прикован в потрепващите от гняв устни на съпруга й, чието взор я изгаряше. «И слушайте ме!» Наистина казах това на баща си. Бях забравила за него, понеже ти не би искал да го чуеш. Рече, обръщайки се към Ройс. «Но никога!» Повтарям, никога, не съм се съгласявала с какъвто и да е план първо да се омъжа за теб, а после да отида в манастир. Татко, кажете му! Почти проплака тя към лорд Мерик. Кажете му, че никога не съм се съгласявала. Дженифър, започна баща и гледайки я с горчивина и презрение, ти ме молеше да те върна в Белкъркското абатство. Аз просто избрах един по-отдалечен и по-безопасен манастир за теб, но тъй като никога не съм се съмнявал, че не би изпълнила заповедта на нашия крал, първоначално се възпротивих на молбата ти. Много добре знаеш това. Погледът ти се премести от лицето на баща и към каменното изражение на Ройс, и тя бавно се насочи към изхода на залата, имайки чувството, че най-големите и кошмари са оживели. Зад нея лорд Хейстингс прочисти гърлото си и каза «Изглежда, че в този случай имаме големи недоразумения от всички засегнати страни, ето защо, ако бъдете така любезен да ни предоставите подслон в пристройките на крепостта, Клеймор, ви гарантирам, че ще си тръгнем утре сутринта. В залата настъпи раздвижване и по каменния пот отекнаха стъпките на бутуши. Хората взеха да се разотиват. Младата жена почти бе стигнала до горния етаж, когато отдолу изведнъж се разнесоха викове и гласът на баща и прогърмя. «Копеле, ти го уби! Ще те убия!» В сърцето на Дженифър се сви и тя светкавично се обърна, втурвайки се надолу по стълбите. Когато влетя в залата, видя, че мъжете са се скупчили около нещо до вратата, а Ройс, баща й и Малкълм сякаш всеки момент щяха да се сбият. После хората, насъбрали се до вратата, се отдръпнаха и момичето видя брат си Уилям, който лежеше на пода, а от гърдите му се подаваше дръжката на кинжал. Писъкът на Дженифър процепи въздуха. Уилям! После погледът ти се спря на дръжката на ножа, завършваща с изображение на вълча глава. Арестувайте копелето! Изрева баща и е някъде зад нея, опитвайки се да се нахвърли върху Ройс, а войниците на краля едва успяваха да го удържат. Кинжалът на сина ви е на пода, обади се лорд Хейстингс. Трябва да го е изпуснал. Никого няма да арестуваме. Освободете Клеймор. Рой се приближи до съпругата си. Джени, започна той, но тя рязко се отдръпна от него. Когато се изправи, в ръцете си държеше кинжала на Уилям. Ти го уби! И тя. А очите й проблясваха от болка, сълзи и гняв. Този път херцогът изобщо не подценяваше способностите й и намеренията й. Посни кинжала, нареди и тихо. Тя го вдигна по-високо, прицелвайки се към сърцето му и отново извика ти уби моя брат. Острието и свистява въздуха, обаче Ройс успя да улови китката й и оръжието падна на земята. Но дори и тогава той се нуждаеше от всичките си сили, за да я задържи. Побесняла от мъка и болка, тя се извиваше бясно в ръцете му, без да спира да крещи. Дявол! Дереше се тя, докато отнасяха тялото на Уилям. Дявол! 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 И слушай ме! каза изнервено херцогът, сграбчвайки китките й. Казах му да остане тук, ако иска да поговори с теб. Когато се обърнах с гръб към него, за да го поведа по стълбите, той вече бе извадил кинжала си. Внезапно ръката на Дженифър изплющя върху бузата му. Лъжец! Изкрещя тя. А гърдите й бясно се издигаха и спадаха от вълнение. Жадуваше за отмъщение, само защото повярва, че съм участвала в заговора на баща си. Прочетох го в очите ти, жадуваше за отмъщение и уби първия човек, който ти се изпречи на пътя. Казвам ти, че той пръв извади кинжала си, каза и Ройс, но вместо да я успокои, това е раздразни още повече. Аз също те нападнах с кинжал, крещеше неистово. Но ти успя да предотвратиш атаката ми, все едно ставаше дума за детска игра. Уилям беше наполовина колкото теб и въпреки това вместо да отнемеш оръжието му ги го уби. Дженифър. Ти си истински звяр. Прошепна тя, гледайки го така, сякаш той бе някакво чудовище. Пребледнял от чувство за вина и разкаяние, Херцогът се опита още веднъж да я убеди. Давам ти честната си дума, че... Честната ти дума. Последния път, когато ми даде честната си дума, ми се кълнеше, че никога няма да нараниш някого от семейството ми. Тя го зашлеви за втори път, влагайки в удара достатъчно сила, че да отметне главата му настрани. Херцогът я остави да си върви. Когато чукак вратата към стаята и се затръшва, черният вълк се приближи до камината и се загледа в плъмтящия огън. Беше се случило толкова бързо. Уилям беше точно зад гърба му, докато той стоеше до вратата, чакайки неканените си гости да напуснат залата. С периферното си зрение Ройс бе зърнал проблясъка на кинжал, измъкващ се от ножницата и бе реагирал инстинктивно. Нямаше никакво време за размисъл. Ако Уилям не се намираше толкова близо до гърба му, навярно щеше да реагира с по-малко привързаност и повече внимание. Сега обаче си припомни, че бе преценил внимателно младия мъж, още преди да го покани да поговори с доведената си сестра. И той не му се беше сторил агресивен. Вдигайки ръка, Рой спотърка челото си и затвори очи, но не можа да заглуши гласа на истината. А тя беше следната – или инстинктите му по отношение на агресивността на Уилям го бяха подвели, или той току-що бе убил един невинен млад човек, който бе извадил кинжала си единствено като предохранителна мярка, в случай, че Ройс се опиташе да го измами. Съмненията на черния вълк прераснаха в почти непоносимо чувство за вина, провокирано от дългогодишния му опит в преценките за хората, които винаги се бяха оказвали правилни. За повече от 13 години той не бе грешал нито веднъж, а ето че сега бе сметнал Уилям за напълно безопасен. 23 глава През седмицата, която последва, Ройс за пръв път се сблъска с стена, която не можеше да преодолее. Ледената стена, която Дженифър беше издигнала около себе си. Една нощ той бе отишъл при нея, мислейки си, че правенето на любов би я накарало да му прости. Обаче не беше станало така жена му изобщо не се бе съпротивлявала. Тя просто беше извърнала лице на страни, затваряйки очите си. Когато напусна постелята й, се чувстваше като истинско животно, както тя самата го бе нарекла. А предната нощ се беше опитал да спори с нея за Уилям, въобразявайки си, че гневът е в състояние да помогне там, където ласките не можеха. На съпругата му обаче изобщо не й беше до разправи. Тя просто се бе оттеглила в стаята си, заключвайки вратата. Сега, докато седеше до Дженифър по време на вечерята, той се взираше в нея, но не му хрумваше нищо, което би могъл да каже. Не, че изпитваше кой знае каква нужда да говори, защото рицарите му знаеха за обтегнатите му отношения с Дженифър и се стараеха всячески да ги разведрят. Всъщност, като че ли единствените хора на масата, които не обръщаха внимание на напрегнатата обстановка, бяха Лейди, Елинор и Арик. Виждам, че сърнешкото задушено ви е харесало, каза Леля Елинор, обръщайки се към всички и посочвайки към празните чинии и блюда на масата. Тя сякаш изобщо не забелязваше, че Ройс и Дженифър почти не бяха докоснали храната. Усмивката й обаче помръкна, когато видя как Арик нагъва неизменната гъска. С изключение на теб, мило момче. Ти си последният човек, който трябва да яде гъска така само ще задълбочиш здравословните си проблеми, ала кой да ме слуша? Сърнешкото задушено е идеално за стомаха ти, но ти даже не го докосна. Изобщо не му обръщайте внимание, мадам, обади се сър Готфри, докато оставяше чинията си на страна и потупваше корема си. На линия си излапахме порциите. Беше страшно вкусно. Включи се и сър Юстас. Невероятно, избоботи сър Лайонъл. Изключително съгласи се Стефан Уест Морланд, хвърляйки загрижени погледи към брат си. Единствено, Арик не продума нищо, просто защото винаги мълчеше. Когато Леля Елинор се отдалечи, сър Готфри се обърна към Арик и му се скара. Можеше поне да го опиташ. Тя го направи специално за тебе. Великанът остави гъшето будче и бавно се обърна към рицаря. Сините му очи бяха толкова студени, че Дженифър инстинктивно си пое дълбоко дъх и го задържа, очаквайки експлозията на някакво физическо насилие. Не му обръщайте внимание, лейди Дженифър. Помъчи се да я успокои сър Годфри, забелязвайки тревогата й. След вечерята Ройс излезе за малко да поговори по някои въпроси с началника на стражата. Когато се върна, завари жена си да седи до камината сред останалите рицари. Темата на разговора беше несподелената любов на Гоин към Лейди Ан и херцогът въздъхна облегчено, когато видя едва забележимата усмивка, появила се на устните на съпругата му. За пръв път през тази седмица Дженифър се усмихваше. Вместо да се присъедини към компанията, рискувайки да развали настроението й, черният вълк се облегна на една каменна колона и махна на прислужника да му донесе халба бира. Ако бях рицар, Горещеше се Гауин. Щях да предизвикам Родерик на двобой на таз годишния турнир. Просто, изумително, пошегува се сър Гутфри. Така лейди Ан ще може да оплаче трупати, след като сър Родерик приключи с теб. Той изобщо не е по-силен от мен, възмути се ураженосецът. Какъв е този турнир? попита Дженифър, опитвайки се да отвлече вниманието му от омразата към сър Родерик. Всяка година, след като се прибере реколтата, се организира турнир в долината, на който идват рицари от близо и далеч, е, не по-далеч от 5 дни път с кон. Аха, каза тя, припомняйки си как слугите оживено разговаряха за участниците в таз годишното събитие. Вие всички ли ще се включите в него? Най-вероятно, потвърди Сър Стефан, след което добави, предогаждайки въпроса й. С изключение на Ройс. Той смята тези състезания за нещо безсмислено. Пулсът на Джени се ускори при споменаването на името на съпруга й. Дори и сега, дори и след ужасното нещо, което бе направил, лицето му караше сърцето й да топти. Последната нощ тя стоя будна до ранни зори, борейки се с глупавото желание да отида при него и да го помоли по някакъв начин да облегчи мъката й. Колко нелепо беше да моли за изцеление именно човека, който беше причинил болката й, помисли си тя. Но дори тази вечер, когато ръкавът на ризата му докосваше случайно ръката й, тя изпитваше импулсивното желание да се хвърли в обятията му и да изплаче тъгата, насъбрала се в душата й. Навярно, лейди Дженифър или лейди Елинор, каза сър Юстас, могат да предложат някакъв по-безопасен за теб начин, чрез който да спечелиш сърцето на лейди Ан. Едва ли двубоят е единственото разрешение на въпроса, нали? Вдигайки вежди, рицарят погледна въпросително към херцогинята. Нека първо да помисля малко, рече Джени, благодарна на възможността да се концентрира над нещо, различно от смъртта на брат си или предателството на съпруга си. Лелю Елинор, на вас идва ли ви нещо на ум? Възрастната жена остави на страна бродерията си, приглади косата си и каза. Сетих се. По мое време имаше един старинен обичай, който ме беше впечатлил много, когато бях девица. Наистина ли, мадам? Оживи се Гауин. Какво трябва да направя? Ами, започна Лелята, усмихвайки се, докато си припомняше от миналото време. Трябва да отидеш до замъка на Леди Ан и да извикаш на всичките му обитатели, че тя е най-красивата дама на света. Не мога да разбера какъв смисъл има в това. Зачуди се Гауин, почесвайки се по главата. После, не спираше да обяснява Лейди Елинор: Ще предизвикаш на двобой всеки рицар от замъка, който не е съгласен с твоето твърдение. Поне неколци на рицари веднага ще се отзоват на предизвикателството ти, за да защитят честа на своите дами. Ти ще ги победиш, завърши тя самодоволно, след което ще ги изпратиш при Лейди Ан. Там те ще трябва да паднат на колене пред нея и да й кажат: О, ми, Лейди! покорявам се пред вашата грация и красота. Ох, Лелю Елинор, закикоти се Дженифър. Наистина ли така правеха рицарите по твое време? Естествено, че какво му има на този обичай. Дори бях чувала, че се е практикувал до неодавна. Изобщо не се съмнявам, рече галантно сър Стефан, че мнозина рицари са били победени от смелите поклонници на красотата ви, милейди, и са коленичели пред вас. Колко сте любезен, драги, Плесна с ръце Лелята. Благодаря ви много за милите думи. Това доказва, добави тя на Гауин, че на рицарството изобщо не му е минало времето. Това обаче няма да ми помогне особено, обади се младият оръженосец. Докато аз самият не стана рицар, нямам право да предизвиквам други рицари. Родерик само ще ми се изсмее в лицето и кой би могъл да го обвини. Навярно има и друг, по-истънчен начин да спечелиш сърцето на своята дама. Надали всичко зависи само от физическата сила и умения? Включи се Дженифър. Ройс се заслуша по-внимателно, надявайки се да подочуе нещичко, което да му помогне да смекчи нейното сърце. Например, Миледи, попита Гоин. Ами, има музика, песни. На Ройс му прилуша примисълта да пее песнички на Дженифър. Дълбокият му баритон навярно би разлаял всички песове в околността. Когато беше паш, не се ли научи да свириш на лютня или на някакъв друг инструмент? Попита младата жена. Не е ми леди, признаната жена оръженосецът. Така ли? Херцогинята беше изненадана. Мислех си, че в подготовката на всички пажове влиза овладяването на някой музикален инструмент. Ако ме бяха пратили в замъка на някой семейен лорд, навярно сега нямаше да имам проблеми с свиренето. Обаче мен ме дадоха на Ройс, а той обичаше да казва, че лютнята е абсолютно безполезна в битка, освен ако не я размахам и не цапердосам врага си по главата с нея. Юстъс го изгледа сърдито, защото Гауин изобщо не помагаше на господаря си с тези думи. Но младият мъж бе твърде увлечен от мисълта, как да направи впечатление на Лейди Ан, за да забележи. Няма ли нещо друго, което да мога да сторя? Попита той с надежда в очите. Точно така плесна с ръце Джени. Поезия. Можеш да я посетиш, след което да й изрецитираш някое стихотворение, което особено харесваш. Ройс се намръщи, опитвайки се да си спомни някакво стихотворение, но единственото, за което се сещаше, беше «Познавах аз една девойка, Хей». Наричахме я всички Мей. Тя беше доста хубаво момиче. И честичко в сеното я събличах. Лицето на Гауин помръкна и той поклати глава. Май не знам никакви стихотворения. А, сетих се. Веднъж Ройс ми каза едно. Започваше така. Познавах аз една девойка, хей. Наричахме я всички. Галуин, извика херцогът, прекъсвайки ураженосеца си. Лицето на съпругата му се вкамени и той продължи с къде къде по-спокоен тон. Мисля, че това не е точно. А, а, поезията, която лейди Дженифър имаше предвид. Добре де, какво ми остава тогава? Попита младежът безпомощно. С надеждата, че неговият комир ще му помогне за покоряване на женските сърца, той се обърна към Ройс. Вие какво направихте, когато за пръв път пожелахте да впечатлите дамата, която ви бе харесала? Навярно вече бяхте станали рицар. Показахте ли и на какво сте способен на полето на честа? След като сам беше издал присъствието си пред Дженифър, на херцога не му оставаше нищо друго, освен да се присъедини към компанията. Той се облегна на камината и започна. Тогава още не бях рицар, каза, а на устните му играеше иронична усмивка, докато поемаше халбата, сбира от ръцете на прислужника. На колко години бяхте? Нетерпеливо попита гоин. На 8, доколкото си спомням. И как я впечатлихте? Ами, организирах състезание с Стефан и Гудфри, в което се надявах да блесна с уменията си, с които особено се гордеях тогава, и така да впечатля девойката. Какво състезание? Леля Елинор очевидно беше заинтригувана. Състезание по плюене. Херцогът се стараеше да запази сериозния си тон, наблюдавайки крадешком дали Дженифър няма да се усмихне на детинските му лудории. И победи ли? Попита Сър с пресмях естествено, заяви гордо Ройс. Тогава можех да плюя по-далеч от всяко хлапе в Англия. Пък и бях взел предварителни мерки, подкупвайки Стефан и Гудфри. Моля да ме извините, каза съпругата му и се изправи. Лорд Уест Морланд изведнъж реши да съобщи на всички новините, след като темата така и така беше повдигната. Дженифър, започна той. Турнират, който се организира в околността всяка година, от сега нататък ще бъде значително по мащабно събитие. Вместо традиционните единоборство, сега участниците ще бъдат разделени на два отбора, които ще се сражават на терена. В духа на примирието между Шотландия и Англия Хенри и Джеймс решиха да поканят и рицари от Шотландия да вземат участие. Този вид състезания беше доста по-кървав и опасен от двубоите между отделните рицари и не напразно беше забранен от папата преди 400 години. Преди две столетия обаче, модата му се беше върнала и големият брой жертви, изглежда, не пречеше на силния интерес към него, както от страна на зрителите, така и на участниците. Днес пристигна пратеник от Хенри, който потвърди промяната, продължаваше Ройс. Когато видя, че тя продължи да го слуша без особен интерес, добави, аз също ще взема участие в турнира. Щом вълкът каза това, жена му вдигна вежди и го изгледа презрително, след което му обърна гръб и се насочи към стълбището. Той се загледа по дире и щом Дженифър изчезна от погледа му, изведнъж реши да я последва. Тя так му затваряше вратата на стаята си, когато херцогът се появи и нахълта в помещението. Жена му само го погледна мрачно. Рицарите от Южна Шотландия ще участват ли в турнира? Попита неочаквано тя. Да, отвърна той. Как така промени решението си да не участваш в подобни мероприятия? Кралят ми нареди да се включа и аз. Гневът изведнъж изчезна от лицето й. То пребледня като пергамент. Тя потръпна. Има ми друг брат. Не го обичам толкова, както обичах Уилям, но той навярно ще се опита да ти отмъсти в груповия бой. Той е едър почти колкото теб. Брадичката й трепереше, а в очите й проблясваха сълзи. Баща ми също е много опитен рицар – въпреки възрастта си. Смъртта ти много ще го зарадва. Надявам се, рече примирено, да проявиш малко доброта и да не убиваш Брена. Тя е единственият близък човек, който ми остана. Ройс знаеше, че никак не се иска да бъде докосвана от него, но въпреки това не можа да се въздържи и я притегли в обятията си. Съпругата му се напрегна, но не се възпротиви. Той я е погали по косата и прошепна дрезгаво. Дженифър, моля те, моля те, престани да правиш така. Не дей да страдаш толкова за Бога. Плачи. Изплачи си мъката и ще ти олекне. Крещи ми, обиждай ме. Само не ме гледай така. Все едно съм обиец. И тогава разбра. Разбра защо я обичаше и кога точно за пръв път бе усетил това чувство. Припомни си онази полянка в гората, където един ангел, облечен като паш, го бе погледнал със сияйните си сини очи и нежно му бе казал – мислят, че мълвата за теб изобщо не отговаря на истината. Всички неща, за които разправят, че ти си ги извършил. Те просто не са верни. Не могат да са верни. Не им вярвам. Сега обаче тя вярваше на всичко, което се говореше за него и имаше пълните основания за това. Ако заплачеш, промълви лорд Уест Морланд, ще се почувстваш по-добре. Ала той прекрасно знаеше, че това, което й предлагаше, беше невъзможно. Тя бе преминала през толкова трудности и изпитания, задържайки сълзите си. Рой се съмняваше, че изобщо на този свят има нещо, което да е в състояние да я разплаче. Тя не бе плакала, когато му беше разказвала за смъртта на приятелката си Беки, не бе плакала и когато Уилям бе умрял. Едно 14-годишно момиче, което има достатъчно кораж да предизвиква своя брат на полето на честа, надали би се разплакало за съпруга си, когато ненавиждаше. Знам, че няма да ми повярваш. Продума той с болка в гласа си. Но ще спазя клетвата си. Няма да нараня нито някого от семейството ти, нито който и да било от твоя клан по време на турнира. Заклевам се. Моля те, остави ме на мира, рече тя, мъчейки се да се изплъзне от прегръдките му. Това му причини ужасна болка, но въпреки това той не я пусна. Джени, прошепна, а на нея и се прииска да умре, защото дори и в този момент начинът, по който произнасяше името й, я караше да се разтапя. «Изобщо не ме наричай така», каза дрезгаво тя. Рой си пое дълбоко дъх. «Ще помогне ли, ако ти кажа, че те обичам?» Съпругата му се изтръгна от ръцете му и го изгледа хладно. Той не се опита да я докосне отново. «На кого се опитваш да помогнеш?» попита тя. Ръцете на херцога се отпуснаха покрай тялото му. «Права си!» рече той – и излезе от стаята. Два дни по-късно Джени излезе от Параклиса, където си беше поговорила с отец Грегори. Той се бе съгласил да остане в Клеймор, докато се намери свещеник за постоянно и тя прекарваше доста време в разговори с него. Докато минаваше през двора, вниманието й бе привлечено от рицарите, които се упражняваха на въртящия се стълб. На върха му бе закрепена напречна града – на единия край на която висеше чучело с доспехи и щит, а на другия – голяма турба, пълна с пясък. Упражняващият се трябваше да препусне с коня си към чучелото и да го прониже точно в гърдите. В случай, че не успееше, напречната града се завърташе и удреше рицаря по гърба, а тя никога не пропускаше целта си. Направи впечатление, че Ройс не е сред хората си. Тя се огледа и го видя в далечния край на двора, където се упражняваше в езда с Зевс. Загледана в него, тя изобщо не усети как сър Готфри се приближава до нея и й казва. Зевс изобщо не е достигнал уменията на баща си. Липсва му цяла година сериозно обучение. «Защо?» попита момичето. «На мен ми изглежда великолепен. Да, навъншен вид е неотразим, но обърнете внимание на коляното на Ройс. Как трябва да побутне с него хълбоците на жребеца, преди конят да направи завой. На тор му бе необходимо едно единствено лекичко докосване като това, и той пипна с палец ръката на Дженифър. Тя си припомни как великолепното животно бе умряло само заради нея и веднага бе обзета от чувство на вина. По време на битка, язденето на подобен необучен кон може да ти коства живота. Сър си Гауин, които бяха дочули последната забележка на сър Гудфри, побързаха да успокоят младата жена. Не се тревожете, ми лейди. Ройс е най-добрият воин, който някога е стъпвал по тези земи. Сама ще се уверите в това по време на турнира. Забелязал, че го наблюдават, Ройс обърна жребеца си към тях и се приближи до групата. Когато видя, че идва към тях, съпругата му се скри зад гърба на юста си Гауин, но сър Гудфри издаде присъствието й. Защо не покажеш на лейди Дженифър как се справяш с въртящия се стълб? Захили се той. Няма нужда отвърна херцогът. Мисля, че тя се нагледа на достатъчно смешни изпълнения от ваша страна. Да, ама не е виждала как ти пропускаш целта. Продължаваше да го дразни Готфри. Давай, покажи ни! Ройс неохотно поведе коня си към изходната точка, след което изведнъж го пришпори към бронираното чучело. Нарочно ли ще пропусне? Очуди се жена му. Гледайте, рече гордо Гауин. Надали има друг рицар, който да може да направи това точно в този миг черният вълк заби напълно преднамерено копието си в рамото на рицаря, а турбата с пясък се понесе светкавично към гърба му. Той обаче мълниеносно се наведе надолу, увисвайки от страни на могъщия жребец. Турбата профуча над главата му, без да го докосне, а съпругата му за малко да изракопляска от възхищение. Тя погледна изумено първо към Юстас, после към Годфри и накрая към Гауин за обяснение има невероятни рефлекси. Рече замислено оръженосецът. Въпреки всичките си мускули, Ройс е пъргав като котка. До ушите й достигна смеещият се глас на съпруга й, напомняйки й за една от най-щастливите нощи от живота й. Загледай някой воин, който се опитва да избегне стрелите и копията, хвърлени към него, и ще видиш такива стъпки и пируети, каквито не си сънувала. Той е невероятен, продължаваше Гауин все едно на себе си, докато правеше резки движения с ръцете си, очевидно опитвайки се да иллюстрира думите си. Толкова е бърз с меч, боздоган или кинжал, че може да те наръга, преди да ти е мигнало окото. Това накара Джени да се сети за дръжката на кинжала, стърчащ от гърдите на Уилям. Изпълнена с горчивина, тя каза «Хубав трик, но едва ли от него има голяма полза в истинска битка. Надали ще може да се навежда така в пълнобойно снаряжение?» Напротив, доспехите изобщо не го затрудняват. Възкликна младежът, но в следващия момент лицето му помръкна, когато Дженифър учтиво се извини и напусна компанията му. Гауин, ядоса му се сър Готфри, започвам да се плаша от глупавото ти държание. Бягай бързо да лъснеш бронята на Ройс. Момчето хукна да изпълни за ръката му, а рицарят се обърна към юста си и каза Чудя се как този младеж може да бъде толкова досетлив по време на битка и такъв дравник, когато става дума за всичко останало. 24 глава. Колко са там? Как мислите ми, лейди? Попитая Агнес, която бе застанала до Дженифър на пътеката зад заберите на крепостната стена. Камериерката й беше работила толкова усилено през последната седмица, че господарката настоя да излезе с нея навън и да подиша малко чист въздух. Херцогинята се взираше в невероятната гледка, заслугата за която се дължеше единствено на кралската заповед «Черният вълк» да се включи в онова, което едно време беше само местен турнир. Благородници, знатни рицари и зрители от Англия, Шотландия, Франция и Уелс се бяха събрали тук, придошли с хиляди, а из цялата долина и близките възвишения се издигаха пъстри палатки, шатери и павилиони, които непрестанно се увеличаваха с всеки ново пристигнал. Дженифър имаше чувството, че наблюдава истинско море от разноцветни знамена, обсипани с всевъзможни гербове и емблеми. Тя се усмихна и отвърна на камериерката си. Навярно 6 или 7 хиляди, а може и да са повече. Тя знаеше и защо са тук повечето жадуваха да премерят сили с легендарния рицар на Хенри, страшилището на Англия, непобедимия черен вълк. Виж, идва още една група, каза, посочвайки на изток, където един отряд от пешаци и рицари на коне тъкмо му преваляше хълма. Гостите и участниците заприиждаха на групи от постоти на души още от миналата седмица, в резултат на което Клеймор, се препълни още на втория ден и благородниците трябваше да се примирят с ситуацията и да лагеруват на открито. Това обаче едва ли ги притесняваше особено, си мислеше младата жена, съдейки по луксозните павилиони и палатки, които аристократите предвидливо бяха взели със себе си. «Никога не сме виждали нещо подобно», – възкликна Агнес. «Селените правят ли това, което наредих?» «Да, милейди», и цял живот ще ви бъдем благодарни за помощта ви. За една седмица припечелихме повече грошове, отколкото през целия си живот. И още никой не е посмял да ни мами, както ставаше на предишните турнири. Джени се усмихна и повдигна косата от гърба си, оставяйки лекият октомврийски ветрец да погали врата й. Когато първите палатки започнаха да се издигат в долината, възникна необходимостта от изхранването на гостите, които започнаха безцеремонно да отнемат добитъка на селените, подхвърляйки им насреща дребни монети. Когато херцогинята разбра за произвола, нареди на слугините си да изработят емблеми, на които беше изрисувана вълча глава, след което събра селените във вътрешния двор на замъка, за да им ги раздаде. Съпругът ми, заяви тя на скупченото множество, не може да толерира подобно отношение към поданиците му. Вие си решавате какво да продавате и на каква цена, но ако аз бях на ваше място, посъветва ги с усмивка тя. Щях да продавам на най-високата цена, която ми предлагат, а не на първия срещнат. Носете тези емблеми, защото те означават, че се намирате под закрилата на черния вълк. Гарантирам ви, че никой няма да посмее да ви стори нещо лошо. На събралите се хора се оживиха и се разнесоха одобрителни викове. Дженифър обаче още не беше свършила. Когато всичко това приключи, ще проуча откъде можем да закупим нови такачни станове. Ако вложите изкараните за тази седмица пари в нови станове, ще спечелите още и още. Помислете над това, добави. А тъй като от сега нататък подобен турнир ще се провежда всяка година, би било добре да имате повече добитък и други стоки, които да продадете на следващия. Агнес погледна господарката си със сълзи в очите. Господ ви е изпратил тук ми Лейди. Бъдете благословена за добрините, които ни направихте. Всички от селото знаят, че съм личната ви камериерка и искат да ви предам, че дълбоко съжаляваме за посрещането, което ви устроихме. Винаги ще ви бъдем благодарни за всичко, което сторихте за нас. Благодаря ти, кимна момичето. Трябва да ти кажа обаче, че идеите ми за печалбата от турнира и становете са шотландски, големи спестовници, смение планинците. Ама сега сте англичанка, ако ме извините, че ви говоря тъй. Умъжена сте за нашия господар. И това ви прави една от нас. Аз съм шотландка. Отвърна гордо Дженифър. И нищо не може да промени този факт. Да, но утре, на турнира, всички се надяваме, че ще бъдете на наша страна. Каза Агнес. Дженифър бе казала на съпруга си, че възнамерява да посети шотландския павилион. И той се беше съгласил – но само при условие тя да бъде придружена от хората му. Ескортът, предвиден за нея, се състоеше от 15-ти на мъже от личната му охрана, включително Арик, Стефан, Гудфри, Юстас и Лайанъл, всички въоръжени и на коне. Докато яздеха към западния край на долината, където бяха отседнали са народниците й, Стефан каза, може би за пръв път от десетилетия толкова много хора от нашите три страни са се събрали на едно място, без да се избият един друг. И аз си мислех същото, рече тя, озадачена от забележката му. Макар, че се отнасяше учтиво с нея, Стефан я гледаше доста неодобрително, откакто бе охладняла към брат му. Навярно причината за по-топлото му отношение днес се криеше в известието, което баща и бе изпратил за пристигането си. Към него имаше и бележка от Брена, която Дженифър бе предала на Стефан, без да я прочете. Херцогинята беше изпратила вестителя обратно, заръчвайки му да предаде на баща й, че ще го навести днес. Искаше и се да му обясни и да се извини за начина, по който бе реагирала, когато бе узнала, че възнамерява да я прати в манастир. Нещо повече. Най-много и се искаше да получи прошката му за ролята, която бе изиграла в убийството на Уилям. Все пак тя беше помолила Ройс да каже на брат и да остане. Без съмнение реакцията и на тайния замисъл да я изпратят в манастир беше разтревожила Уилям и вбесила Ройс. Тя не очакваше нито баща й, нито който и да я е отклана и да й прости, но поне трябваше да опита. Очакваше да се отнесат към нея с презрение, но когато се приближи до палатките на Мерик, веднага разбра, че случаят едва ли ще е точно такъв. Баща й излезе от шатрата си и още преди Стефан да е скочил от коня, за да й помогне да слезе, Лорд Мерик вече я бе хванал за кръста и я смъкваше на земята. Останалите и роднини не излизаха от палатките си и изведнъж я запрегръщаха, а Гарик, Кармайкъл и Холис Фъргюсън изтиснаха ръката. Дори малка сложи ръка на рамото й. Джени, извика Брена, когато най-накрая успя да се добере до сестра си. Толкова ми липсваше. И ти на мен? Гласът ти беше пресипнал от вълнение. Влез вътре скъпа настоя, баща й, и за нейно изумление се оказа, че не тя. А той се чувства виновен, задето не бе разбрал правилно желанието й да отиде в манастир. Вместо да се поуспокои обаче, Дженифър бе обзета от чувство на вина. Това беше на Уилям, каза лорд Мерик, подавайки инкрустирания кинжал на брати. Знам, че те обичаше повече от всички наш, Дженифър, и би искал ножът му сега да е от теб. Навярно би желал да го носиш утре на турнира в негова чест. Да, промълви тя, а в очите й проблеснаха сълзи. Ще го нося. После баща й разказа как положили тялото на брат в обикновен гроб, намиращ се в неосветена земя. Разказа и за молитвите, произнесени за храбрия бъдещ лорд на Мерик, посечен в разцвета на силите си. Когато свърши, тя се почувства така, все едно Уилям беше умрял отново. Толкова ярко беше всичко в паметай. Щом настана време да си ходи, баща й посочи към един съндък, въгъла. Това е, че изът на майка ти е скъпа, рече той, докато Малкълм и Гарик Кармайкъл го изнасяха навън. Знам, че искаш да бъде при теб, особено след като трябва да съжителстваш с обиеца на брат си. Тези неща ще ти носят отеха и винаги ще ти напомнят, че ти си графинята на Рокбърн. Позволих си вълността», добави той, да сложа и твоето знаме, знамето на Рокбърн, до нашите флагове над павилиона ни. Помислих си, че ще ти хареса да го видиш там, докато наблюдаваш как се бием срещу обиеца на твоя любим брат Уилям. Дженифър до такава степен беше зашеметена от мъката и чувството си за вина, че не можа да продума нищо. Когато излезе навън, късният следобед отстъпваше място на вечерта, а всички шотландци който не бе успяла да види при пристигането си, се бяха събрали пред шатрата на баща и за да я поздравят. «Липсвахте ни, леди Дженифър», каза един оръжейник. «Ще ви накараме да се гордеете с нас утре». Извика един далечен нейн братовчет, който изобщо не я беше харесвал преди. «Тъй както вие ни накарахте да се гордеем с вас, крал Джеймс», рече тържествено баща й, ми нареди да ти предам личните му поздравления и да ти напомня никога да не забравяш полята и планините на своята родина. Да ги забравя. Прошепна тя. Как изобщо бих могла? След което лорд Мерик я дари с толкова нежна и продължителна прегръдка, че на нея и се прииска никога да не се връща в Клеймор. Вярвам, добави той, докато и помагаше да се качи на коня си, че Леля Елинор се грижи отлично за всички вас. За всички нас? Повтори безизразно младата жена. Ами! Поправи се бързо той. Тя нали продължава да прави чайове и лечебни отвари, за да съм сигурен, че си добре? Младата жена кимна, мислейки си за честите разходки на Леля Елинор в гората. Тък му щеше да потегли, когато очите й срещнаха умоляващия поглед на Брена и тя се сети за бележката, която сестра й бе изпратила предната нощ. Татко! Започна колебливо Дженифър. Дали ще е възможно Брена да дойде с мен и да прекара вечерта в замъка? Утре ще дойдем заедно на турнира. За секунда лицето на баща и сякаш се вкамени, след което на устните му се появи снисходителна усмивка и той попита. Можеш ли да гарантираш сигурността й?» дъщеря му кимна потвърдително? Няколко минути по-късно, когато Брена и Дженифър вече се бяха отдалечили заедно с техния ескорт, Графът на Мерик продължаваше да стои заедно с единствения си останал син пред палатката си, зареял поглед към замъка, извисяващ се над долината. Мълчанието бе нарушено от малкалм, който попита. «Мислиш ли, че успяхме?» Беше вперил ледения си, презрителен взор в гърба на доведената си сестра. Лорд Мерик кимна и рече. «Напомнихме и за дълга и...» а дългът ти ще надделее над страста, която е останала към обиеца. Тя ще седи в нашия павилион, ще ликува с нас и ще освирква англичаните, а съпругът ти и всичките му хора ще наблюдават това. Малкълм изобщо не си правеше труда да крие презрението си към доведената си сестра. Да, но ще ликува ли, когато го убием на арената? Дълбоко се съмнявам. В нощта, когато дойдохме в Клеймор, тя направо му се хвърли на врата и го умоляваше да й прости, задето тя самата те беше помолила да бъде изпратена в манастир. Графът на Мерик се обърна, а очите му проблеснаха като две ледени остриета в мрака. Моята кръв тече във вените й. Тя ме обича и ще се подчини на волята ми. Всъщност вече го е направила, само дето още не го съзнава. Облението от оранжевото сияние на факлите в грешен двор на замъка бе изпълнен с множество усмихнати гости и възторжени слуги, Насъбрали се тук да наблюдават как Ройс ще посвети оръженосеца на Годфри в рицарство. Заради големия брой заинтересувани от церемонията, 600 знатни гости и 300 слуги, бе решено тя да се проведе в двора, а не в параклиса, който беше обичайното място за този ритуал. Ораженосецът, мускулест, млад, мъж на име Бардрик, беше коленичил пред Херцога, а облеклото му включваше дълга бяла туника, червена мантия и черен жакет. На главата си имаше алена качулка той беше прекарал последните 24 часа в параклиса на пост и молитви. На разсъмване младежът се бе изповядал пред отец Грегари, който го беше причестил и сега с трепет очакваше господарят му да го направи рицар. Неколци на рицари и дами участваха в церемониалното му въоръжаване, като всеки бе понесъл някаква част от новите му доспехи. Когато всички части на бронята бяха донесени, Херцогът погледна към съпругата си, която държеше в ръце златни шпори. Върховния символ на рицарството, защото бяха забранени за всички, с изключение на рицарите. Повдигайки леко краищата на зелената си кадифена рокля, Дженифър пристъпи напред и ги остави на тревата до краката на мъжа си. Докато правеше това, погледът и попадна на златните шпори на самия Ройс и тя се зачуди дали церемонията по посвещаване на черния вълк в рицарство на бойното поле край Бозуард е била толкова пишна и грандиозна като тази. Щом се отдръпна назад, Херцогът се обърна към Бардрик и му зададе три въпроса, които Дженифър не можа да чуе добре, но отговорът изглежда задоволи мъжа й, защото той кимна утвърдително. После лорд Уест Морланд извади меча си, вдигна го високо и докосна с него рамото на коленичилия пред него младеж. Отец Грегари благослови новия рицар и тълпата избухна във възторжени викове, когато сър Бардрик се засили и въседна коня си, без да докосва стремената, след което запрепуска из претъпкания двор, хвърляйки дребни монети на слугите. Леди Катрин Мелбрук, симпатична брюнетка, малко по-възрастна от Джени, се приближи усмихната до нея. Тя беше от малкото хора, които бяха спечелили симпатията й още в деня на годежа и в Мерик. Сега Лейди Катрин се приближи към нея и прошепна на ухото й. Слугите разправят, че сте нещо между ангел и светица. Казаха ми, че сте порицали сериозно собствения си економ, задето си е позволил да удари един от прислужниците. Както и че сте се отнесли милостиво към непослушен младеж, който имал точен прицел. Дженифър се усмихна. Брюнетката обаче продължаваше. Забелязвате ли как ви гледа съпругът ви? Имате ли представа, че дори сега ви гледа по начин, който даже моят неромантичен мъж определя като нежен? Херцогинята неволно впери взор към Ройс. Той бе заобиколен от група гости, сред които беше и лорд Мелбрук, и изглеждаше погълнат от разговора. Веднага се обърна настрани, щом видя, че поглеждате към него. Закиска се лейди Катрин. А само да бяхте видели как изгледа лорд Броутън, когато забеляза, че той зяпа към полата ви. От очите му щяха да изхвъркнат светкавици. Кой ли би се досетил? Добави тя, че нашият свиреп, черен вълк, ще стане кротък като агънце само два месеца след сватбата си. Не е никакво агънце. Процеди Дженифър, преди да може да се въздържи, и видя как лицето на лейди Мелбрук помръква. Аз, моля да ме извините, Джени, сигурно се чувствате ужасно. Всички знаем колко ви е тежко. Очите на херцогинята се разшириха от тревога, че хората се досещат за чувствата и към Ройс. Въпреки проблемите, двамата съпрузи бяха решили да се държат пред хората така, все едно нищо не се е случило. Всички знаете какво? Попита тя. Ами за турнира. Колко ще ви бъде трудно да седите в павилиона на съпруга си и да му оказвате подкрепа, докато всичките ви роднини ви гледат. Нямам такова намерение. Следен тон отвърна херцогинята. Лейди Катрин беше изумена. Джени, не можете да направите това. Да не искате да кажете, че ще седите при шотландците. Аз съм шотландка. Гордо заяви Дженифър, усещайки как в същия момент стомахът ти се свива на топка. Но сега сте Уест Морланд. Дори Господ ни учи, че съпругата трябва да остава винаги вярна на мъжа си. Преди да се умее да й отговори, Леди Мелбрук сложи ръце на раменете й и я погледна в очите. Нямате представа какво ще предизвикате, ако се присъедините публично към неговите опоненти. Това е Англия Джени, а вашият съпруг е. Той е легенда. Ще го направите за посмешище. Всеки, който ви е харесвал, ще започне да ви презира, да не говорим как ще се подиграват на Ройс. Задето не е могъл да спре собствената си жена. Моля ви, Джени, умолявам ви с цялото си сърце, не правете това. Аз. Аз трябва да напомня на съпруга си, че е време за. опита се да се измъкне тя. Преди да разберем, че към церемонията ще има толкова голям интерес, бяхме определили тази вечер за васалите, които трябва да дойдат в Клеймор и да положат клетва за вярност пред мъжа ми. Двама от крепостните селени, стоящи наблизо, се загледаха в отдалечаващия се гръб на Джени. Изглеждаха така, сякаш някой ги бе зашлевил през лицето. След секунда обаче се поокопитиха и се втурнаха към ковача, който бе заобиколен от дози на коняри. Не на светлост. Извика разтревожено единият целенин. Утре ще седи при шотландците. Ще вика срещу нас. Лъжеш. Изрева насреща му едно младо конярче, за чиято изгорена ръка Дженифър собственоръчно се беше погрижила, превързвайки я предния ден. Тя никога не би направила това. Тя е една от нас. Милорд, извика Дженифър на съпруга си, когато се доближи до него. Ройс говореше с лорд Мелбрук, но щом чу гласа и веднага се обърна към нея. Мъжът на Катрин Мелбрук зяпна удивено. Какво има? Попита херцогът. Приятелката й беше права. Наистина имаше нещо в очите му, когато я гледаше. Пропъждайки тази мисъл, тя рече, беше казал, че всеки трябва да си легне рано в нощта преди турнира, за да се наспи добре. Започна да обяснява, слагайки си онази маска на безизразна учтивост, зад която се прикриваше всеки път, когато говореше с него след смъртта на Уилям. Ако искаш да стане така, трябва да побързаш да приключиш с клетвите на васалите, преди да е станало твърде късно. Да не би да не се чувстваш добре. Попита я загрижено. Не, излага съпругата му. Просто съм уморена. За тази церемония бе предвидена голямата зала на Клеймор, където васалите вече очакваха своя лорд. След час и нещо, когато и това мероприятие завърши, Дженифър се извини на лорд и лейди Мелбрук и се качи в стаята си, където Агне си помогна да се приготви за сън, обличайки я в бяла ленена нощница, избродирана с розови копринени рози. Младата жена Тък му щеше да се пъхне под завивките, когато на вратата се почука и Ройс пристъпи в помещението. «Ще отида да видя дали леди Елинор има нужда от нещо», каза притеснено камериерката, оставяйки двамата съпрузина саме. Съзнавайки, че ленената нощница е прозрачна, Джени грабна един сребрист кадифен пенюар и набързо го облече. Вместо да се пошегува за срамежливостта и «както би направил по времето на щастливите им дни», тя забеляза, че лицето на херцога остана съвършено безизразно. Дойдох, защото исках да си поговорим за някои неща. Започна той, докато тя завързваше колана си. Първо за емблемите, които си раздала на селяните. Ако ми се сърдиш за това, не те обвинявам, открито каза херцогинята. Наистина първо трябваше да попитам теб или сър Албърт. Те обаче те нямаше, а сър Албърт изобщо не го харесвам. Ето защо. Изобщо не ти се сърдя, Дженифър, нежно рече Ройс. Що се отнася до сър Албърт, след приключването на турнира той ще бъде уволнен. Исках да ти благодаря, задето забеляза проблема и го разреши по толкова находчив начин. А най-много от всичко искам да ти благодаря за това, че не издаваш омразата си към мен пред прислугата. Стомаха ти се сви болезнено при думата омраза. Той продължи, точно обратното. Херцогът погледна към вратата и добави иронично. Никой вече не се прекръства, когато мине покрай мен. Дори твоята камериерка, младата жена, която нямаше никаква представа, че съпругът ти е забелязал тези неща, кимна, без да знае какво да каже. Рой се поколеба за момент, после язвително изрече: Баща ти, брат ти и още три марицари от Мерик ме предизвикаха на бой за утрешния ден. И аз приех. Естествено. Отвърна жена му. Нямах избор. Вдигна рамене херцогът. Кралят ми заповяда да не отхвърлям нито едно предизвикателство от твоя клан. Ще имаш доста натоварен ден, милорд. Отбеляза тя и го изгледа ледено. Всички знаеха, че Шотландия и Франция вече бяха избрали най-добрите си рицари и Рой трябваше да се изправи срещу тях в първия ден от турнира. Колко единоборство ти предстоят? Единайсет, отвърна той. Плюс груповия бой. Единайсет, повтори тя, а гласът ти бе изпълнен с омраза и горчевина. Обикновенно рицарите имат по три. Предполагам, че имаш нужда от четири пъти повече насилие от другите мъже, за да се почувстваш силен и смел. Лицето му пребледня. Приех само тези предизвикателства, за които изрично ми беше заповядано. Отказал съм повече от 200 други. Поне дози на саркастични отговори се въртяха в главата й, но Дженифър беше твърде уморена, за да спорят. Искаше и се мъжът и да се махне час по-скоро от стаята й. Докато го гледаше, имаше чувството, че умира. Рой си обърна гръб, насочвайки се към вратата. И в същия момент си припомни Уилям с кинжала, стърчащ от гърдите му. Решила да защити действията на мъртвия си брат, тя изведнъж стърси. Разсъждавах много по този въпрос и си мисля, че Уилям е посегнал за кинжала си, не защото е искал да те убие, а защото се е притеснявал за сигурността си, все пак е щял да остане на с теб в коридора. А може би се е тревожил и за моята сигурност. Всички видяха колко е досън беше тогава, ала той никога не би се опитал да те нападне. Никога. Още по-малко пък в гръб. Макар, че тези думи не бяха произнесени с обвинителен тон, Дженифър забеляза как тялото на Ройс изведнъж се сковава, като че ли пронизано от внезапна болка. И аз стигнах до същия извод в онази злополучна нощ. Заговори той, обръщайки се. С периферното си зрение видях как зад гърба ми проблясва кинжал и реагирах инстинктивно. Беше рефлекс. Съжалявам, Дженифър. Благодаря ти, хладно произнесе съпругата му. Задето не се опитваш да ме убедиш, че той е възнамерявал да те убие. Това ще направи нещата по-лесни за нас. За теб и мен да. Гласът ти заглъхна – когато тя се опита да си представи какво ги чака, ала единственото, за което можеше да мисли, беше онова, което някога бяха споделяли и изгубили. Да се отнасяме любезно един към друг, завърши неуверено. Рой си пое дълбоко дъх. Това ли е всичко, което искаш от мен за напред? Да се отнасяме любезно един към друг. Младата жена кимна, неспособна да продума каквото и да било. Това е всичко, което искам, промълви след известно време. Някакво мускулче на лицето му потрепна, сякаш съпругът и искаше да каже нещо, обаче той само кимна и излезе от стаята. Щом вратата се затръшна зад гърба му, Дженифър се хвърли на леглото, а сълзите й рукнаха като два горещи потока. Раменете й се разтърсиха от конвулсивни, неконтролируеми ридания, докато гърдите й плъмтяха като адски пещи от ужасната болка, която вече не можеше да сдържа в себе си. 25 глава. От четирите страни на огромното поле се издигаха стъпаловидно разположени трибуни, които вече бяха препълнени с пишно натруфени дами и джентълмени, по времето когато Джени, Брена, Леля, Елинор и Арик пристигнаха с конете си. Шотландците се бяха разположили от срещуположната страна на англичаните и сред знамената, които се развяваха над местата им, младата херцогиня съзря и флага на Рокбърн, Както баща й беше обещал. Скъпа, ето го твоето знаме, посочи на там Леля Елинор. Точно до това на баща ти. Гласът на Арик изведнъж прогърмя, сепвайки трите жени. Вашето място е там, нареди той, сочейки към трибуната на Клеймор с огромната си ръка. Обаче Дженифър, която знаеше, че това е заповед на великана, а не на Ройс, не, че тогава щеше да й се подчини. Само поклати глава. Ще седна там, където се развяват знамената на моето семейство Арик. Войните с теб лишиха нашите редици от множество храбри войни, които сега трябваше да са тук, и в резултат на това шотландските трибуни са полупразни, докато тази на Клеймор е претъпкана. Обаче не беше. Поне не още. В центъра и се виждаше огромен, подобен на трон стол. Бе предназначен за нея, помисли си Дженифър. Стомахът ти се сви, докато минаваше покрай него, и в минутата, когато стори това, всичките 600 гости на Клеймор и всеки крепостен селянин и слуга, намиращ се наблизо, завъртяха глави към нея и я изгледаха, първо с изумление, после с разочарование и накрая с презрение. Местата на клана Мерик бяха между тези на клановете Макферсън и Доган – щом младата жена насочи коня си към трибуната на сънародниците си, те започнаха гръмко да я аплодират. Тя си каза, че трябва да се движи само напред, съсредоточавайки всичките си мисли върху трагично загиналия си брат. Зае мястото, отредено за нея, което се намираше на първия ред между това на Брена и Леля Елинор. Веднага след като се разположи, всичките й роднини, включително и баща й, взеха да я потупват по гърба и да я поздравяват. Множество хора, които не познаваше, слязоха от местата си и се приближиха до нея, стискайки ръцете й. Едно време купнееше само да бъде приета от близките си, а днес бе обожавана като национална героиня от повече от хиляда шотландци. И единственото, което трябваше да направи, за да заслужи това, беше публично да унижи и да предаде съпруга си. Осъзнаването на този факт накара сърцето й да се свие, дланите й се изпотиха. Беше прекарала тук не повече от 10 минути и вече се чудеше дали ще може да издържи до края на състезанието, без да й прилушее. И това беше преди хората скупчили се пред нея, да се разпръснат и тя да забележи, че всички останали гости я наблюдават, сочат я с пръсти и говорят за нея. Сякаш в просъница чу гласа на Леля Елинор, която казваше «Дръж главата си високо изправена, моето момиче. Ти направи своя избор, макар и неправилен според мен, и сега трябва да си понесеш последствията. Тя рязко се обърна към възрастната жена. Какво казваш, Лелю? Казвам, че мястото ти е при съпруга ти. А моето място е при теб. А ето, че изкъпата ни брена седи от другата ти страна. Силно подозирам, че тя е замислила някакъв безумен план да се скрие в замъка и да остане тук при брата на твоя съпруг. По-малката сестра се обърна към тях, когато чу името си. Но Дженифър до такава степен беше погълната от чувството си за вина и изгарящата я несигурност, че не й обърна никакво внимание. Ти не разбираш, Лелю Елинор. Аз обичах Уилям. Той също те обичаше, изрече Брена и херцогинята се почувства по-добре, но в следващия миг сестра й добави. Обаче, за разлика от татко, любовта на Уилям към теб бе по-силна от презрението му към нашия враг. Дженифър затвори очи. Моля ви, прошепна. Не ми причинявайте това. Знам. Знам, кое е правилното в случая. Съдбата изпести необходимостта да каже още нещо, защото точно в този момент прозвучаха бойните рогове, чуха се викове, след което херодите изчакаха тълпата да се поуспокои и започнаха да оповестяват правилата. В началото щяха да се проведат три срещи между шестимата най-добри рицари на турнира. Дженифър зато и да хъси, после бавно издиша, първо щяха да се бият един френски и един шотландски рицар, после Ройс щеше да застане срещу французин на име Дьомон и накрая. Ройс срещу Ян Макферсън, сина на бившия годеник. Тълпата полудя. Щеше да види вълка два пъти още през първия час. Победителят в единоборството получаваше три точки, а една точка се даваше за всеки удар с пика, нанесен на противника с достатъчна сила, че да доведе до разцепването на копието. Двобойте щяха да се водят в германски, а не във френски стил, което означаваше, че вместо по-тънките тополови, пики щяха да се използват масивните копия, и то без предпазен наконечник на върха. Тълпата закрещя, когато разбра, че останалите единоборства, които щяха да се проведат след груповия бой, щяха да бъдат подредени според славата и уменията на рицаря. Това означаваше, че скуката от наблюдаването на схватките между маловажните бойци щеше да бъде оставена за финала, а голямото удоволствие щеше да бъде предложено най-напред. След като и последните приготовления по конете и екипировката на участниците бяха завършили, херолдите отстъпиха от терена, прозвучаха бойни рогове и всички рицари, които щяха да вземат участие в турнира се понесоха покрай трибуните в пълно бойно снаряжение, а конете им бяха окичени с цветни качулки, звънчета и покривала с герба на всеки от благородниците. Лъскавите доспехи блестяха толкова силно на слънцето, че Дженифър присви очи, а образите на всевъзможните лъвове, тигри, соколи и астреби, мечки, дракони и еднорози затанцуваха пред очите и в пъстър калейдоскоп. Тя беше зашеметена от невероятната гледка и изпита гордост, като видя как баща й и брати яздят заедно с 400 други рицари. Съпругът и обаче не беше сред тях и първите двама бойци, които щяха да се сблъскат, започнаха да се приготвят за предстоящата схватка под несекващите викове на тълпата. Вълк! Вълк! Преди да се втурнат един срещу друг, всеки от двамата се приближи до онази част на трибуните, където седеше съпругата или дамата на сърцето му. Насочвайки пиките си, те изчакаха церемониалния дар от дамите си знак за тяхната любов шарф, панделка, шлейф, було, дори ръкав, който жената трябваше да завърже на върха на копието им. После заеха местата си и при звука на бойните тръби пришпориха жребците си един срещу друг. Копието на французина удари противника му в средата на щита но шотландецът само се заклати на седлото си, без да падне на земята. На петия сблъсък френският рицар получи такъв удар, че бе съборен от коня си сред оглушителния рев на зрителите. Дженифър не обърна никакво внимание на падналия боец, макар да се намираше съвсем близо до нея. Взирайки се в скръстените си в скута и ръце, тя очакваше с притеснение втората схватка и когато роговете прозвучаха отново, неохотно вдигна глава. Французинът се появи спишно на труфения си в червено кон, а на бронята на гърдите му бе изобразена отровна змия. Изведнъж тълпата притихна и младата жена ужасено извърна поглед. И без да гледа обаче, знаеше, че съпруга ти се е появил на терена. Неспособна да се въздържи, тя погледна към арената и това, което видя, накара сърцето й да спре. За разлика от веселите, крещящи и претрупани окраси на останалите рицари Ройс, бе изцяло в черно. Черният му кон беше покрит с наметало в същия цвят, дори уздата му беше черна, а на черния му щит едва се различаваше релефният образ на озъбена вълча глава. Дори за Дженифър, която го познаваше, той изглеждаше страшен. А какво да кажем за останалите зрители на турнира? Тя го видя как поглежда към трибуната на Клеймор, усети моментната му грешка, когато погледът му се спря върху жената, седнала на стола предназначен за съпругата му. Обаче вместо да се приближи до нея, или до която и да било от другите жени сред публиката, които размахваха енергично шлейфовете и панделките си, опитвайки се да привлекат вниманието му към себе си, Ройс насочи коня си в противоположната посока. Сърцето на Дженифър заби като обезумяло в гърдите и когато разбра че той се приближава към нея, тълпата също забеляза това и изведнъж на трибуните се възцари тишина зрителите тръпнеха в очакване, докато всички от Мерик яростно сипеха проклятия и го ругаеха грубо, Херцогът спря Зевс на разстояние едно копие от Дженифър и вдигна пиката си. Вместо обаче да доближи върха и до ръцете и задара, който прекрасно знаеше, че тя няма да му даде, той направи нещо, което тя не бе виждала никога преди. Ройс бавно наведе копието си и докосна земята с върха му. Той й отдаваше чест. Той я поздравяваше, Младата жена почувства как я обземат болка и ужас, заглушаващи всичко, дори и смъртта на Уилям. Тя се надигна от мястото си, макар да не бе сигурна какво възнамерява да направи, но моментът вече бе отминал. Зевс вече препускаше към другия край на арената, а французинът тък му спускаше забралото на шлема си. Заел позиция, херцогът застина неподвижно, очаквайки сигнала. Когато той прозвуча, Черният вълк заби шпори в хълбоците на жребеца си и зев полетя като вихър напред. Копието на Ройс удари щита на противника му с такава сила, че той полетя на земята, а ездачът се строполи назад, падайки върху препънатия си десен крак. Чу се изхрущяване, което не оставяше никакви съмнения, че кракът е лошо щупен, след което Ройс описал пълен кръг около терена, отново зае позиция за следващата схватка. Дженифър беше виждала Иан Макферсън да се бие в турнири и преди и смяташе, че е невероятен в бойното изкуство. Сега Ройс не отделяше поглед от него и тя си помисли, че преценява силите на бъдещия водач на клана Макферсън. Докато наблюдаваше замислено съпруга си, изобщо не забеляза, че Иан Макферсън е застанал пред нея, подавайки и върха на копието си. «Джени!» – извика баща й, разтърсвайки я за рамото, насочвайки вниманието и към шотландеца. Младата жена погледна към рицаря и само нададе тих стон, но Леля Елинор веднага се намеси. Иен Макферсън, извика тя, сваляйки покривалото от главата си. Ти винаги си бил изключително галантен кавалер, след което завърза булото си за върха на пиката му. Що ми двамата благородници застанаха един срещу друг, херцогинята веднага забеляза, че Ройс е неспокоен. Сега той се накланеше на седлото си, навеждаше се, изгърбваше се като тигър, нетърпелив да се нахвърли върху човека, дръзнал да иска дар от собствената му съпруга. Тръбен звук, тропот на копита, наведени копия, след което Ян Макферсън нададе смразяващ кръвта боен вик, а секунда по-късно се търкалеше безпомощно на земята заедно със своя кон. Тълпата избухна в аплодисменти, а Ройс описа още един кръг около арената. Наред идваше груповият бой. Дженифър ужасно се боеше от мелето, защото разликата между него и истинската битка беше минимална. Единственото нещо, което не му позволяваше да се превърне в истинско клане, бяха няколкото правила. Но, щом херодите оповестиха устава на сегашния турнир, тревогата й се засили. Както обикновено имаше забрана да се използват оръжия с остри върхове, участниците нямаха право да се нападат в гръб, както и да нанасят удари на конете. Също така бе забранено и да се атакува човек, който е свалил шлема си, защото това означаваше, че има нужда от почивка. Всеки участник обаче имаше право на не повече от две такива почивки. Побеждаваше тази страна, която беше дала по-малко жертви. Сиреч, по-малко съборени от конете – и ранени рицари. Като се изключи това, нямаше никакви други правила. Никакви въжета и никакви прегради, които да разделят двата противникови отбора, след като боят започнеше. Нищо. Дженифър зата и дъха си, очаквайки поредното съобщение. И когато го чу, лицето й помръкна. Днес, обявиха херолдите, заради изкусните умения, на рицарите се разрешаваше използването на големи бойни мечове както и на тежки копия. Две кавалкади от пустоти на рицари, всяка, едната предвождана от Ройс, а другата от Дьомон, застанаха в срещуположните краища на арената, последвани от оръженосците, понесли копията и бойните мечове. Дженифър се разтрепери, когато видя баща си, брат си, Макферсън и дози на други рицари от шотландските кланове в редиците на Дьомон. Едната група се състоеше само от англичани – а другата от шотландци и французи. На младата жена това разделение изобщо не се понрави. Участниците трябваше да се бият, водени от стремеж да се отличат с индивидуалните си качества, а не от желанието да триумфират над реалните си врагове. Груповият бой, в който рицарите са разделени по този начин, със сигурност щеше да прерасне в истинска кървава баня. Дженифър се опита да се успокои, обаче предчувстваше, че съвсем скоро ще се случи нещо ужасно. Бойните рогове протръбиха три пъти и копитата на 200 коня изтрополиха по терена, а земята се разтърси, докато рицарите вдигаха във въздуха тежките мечове и масивните копия. След което ужасното нещо се случи. Двайсетина от роднините на Шотландката, предвождани от баща й и доведения и брат, се насочиха към Ройс, Размахали мечовете си с яроста на жадуваното отмъщение. Писъкът на младата жена беше заглушен от гневните викове на англичаните, докато шотландците се нахвърляха върху господаря на Клеймор като конниците на апокалипсиса. В последвалите мигове Дженифър стана свидетел на най-главозамайващото, изпиращо дъха проявление на изкусно въртене на меча и сила, които някога бе виждала. Ройс се биеше като дявол рефлексите му бяха толкова бързи, а замахът му – толкова мощен, че успя да събори шестима от конете им, когато най-накрая бе повален на земята. Тогава започна истинският кошмар, без да осъзнава, че е станала на крака, тя се опитваше да различи нещо в купчината от мъже и метал, а ушите й бочаха от звънтенето на стомана в стомана. Рицарите на Ройс видяха какво се случва, запробиваха си път към него, и тогава на младата жена се стори, че всичко се промени. Черният вълк вилнееше сред плетеницата от тела като истински демон на отмъщението, стиснал здраво меча си в двете си ръце. В следващия момент той го вдигна над главата си и замахна с всички сили към баща й. Дженифър никога не видя как съпругът и изви китките си в последния момент, стоварвайки тежкото острие върху един шотландец, вместо върху баща й, защото бе закрила лицето си с ръце, и пищеше като обезумяла. Тя не зърна кръвта, стичаща се под доспехите на Ройс от ужасните рани, които му бе нанесъл брат и със скрития си кинжал в уязвимото място между шлема и наградника му. Не забеляза как разсякоха по-леката броня на бедрото му, засягайки плътта, нито как го заудряха по гърба, раменете и главата. Всичко, което видя, когато погледна отново към арената, беше, че по някакъв начин баща и все още се държеше на краката си, а Ройс обсипваше с удари Макферсън и още двами на други бойци като безумец. И че когато стовареше меча си, хората се строполяваха като овце. Дженифър се надигна от мястото си и за малко да падне върху Брена, която бе закрила очите си с ръце. «Джени!» – извика Леля Елинор. «Не мисля, че трябва да...» Тя обаче изобщо не я слушаше. Задушаваше се, а очите й бяха заслепени от сълзи. Тя скочи към коня си, грабвайки поводите от стъписания прислужник и «Погледнете, ми лейди!» извика и той, докато й помагаше да се качи на седлото и сочеше към Ройс. Виждали ли сте нещо подобно през живота си? Тя отново погледна към биещите, се изърна как мечът на съпруга и се врязва със съкрушителна сила в рамото на един шотландец. Зърна още и баща си, доведения си брат, бащата на Беки и още дози на други планинци, да се надигат бавно от земята, която бе напоена с кръв. Осъзна наближаващата трагедия. Видението продължи да я измъчва, докато стоеше до отворения прозорец на стаята си, опряла чело в рамката на прозореца, скръстила ръце пред гърдите си, опитвайки се да задържи цялата болка и ужас вътре в себе си. Беше минал един час, откакто бе напуснала турнира, а единоборствата трябваше да са започнали поне преди половин час. Рой си бе казал, че му предстоят 11 двубоя, бе минал през два от тях, а според думите на Херолда най-прославените рицари щяха да се бият първи. Това означаваше, че единоборствата на съпруга и щяха да се проведат веднага след края на мелето. Колко впечатляващо си помисли тя с горчивина. Така крал Хенри искаше да покаже, че дори е изтощен – най-добрият морицар, може да победи който и да е шотландски боец, имал глупостта да го предизвика. Вече беше преброила пет завършили срещи. Съдейки по грамогласния рев на тълпата, всеки път, когато претърпелият поражение напускаше терена. След още четири двубоя Ройс щеше да напусне арената. До тогава все някой щеше да я извести, колко от близките й са усъкътени или избити. Изобщо не й хрумваше, че нещо можеше да се случи с мъжа й, той бе неуязвим. Тя бе видяла това с очите си по време на единоборствата в началото на турнира. И, Господ да й прости, се бе почувствала горда. Дори когато се бе изправил срещу Иан Макферсън, се чувстваше толкова горда. Тълпата отново нададе викове, както правеше в края на всяка схватка. От продължителния подигравателен рев на публиката, след всяка среща съдеше, че претърпелите поражение не се представят особено достойно. Очевидно, бойните умения на шотландците не заслужаваха никакви аплодисменти. Тя подскочи сепнато, когато вратата към стаята и се отвори рязко и се удари с трясък в стената. «Вземи си пелерината! Бързо!» извика и Стефан Уестморланд. «Идваш с мен на арената, дори и ако трябва да те завлека там със сила. Никъде няма да ходя!» тросна му се Дженифър. «Не мога да стоя там и да гледам как съпругът ми накълцва роднините ми на парчета!» Стефаня сграбчи за раменете и я раздруса, а гласът му изплющя като към шик. Ще ти кажа аз какво става. Брат ми лежи там на арената и умира. Той се закле да не вдигне ръка срещу хората от семейството ти и в момента, в който разбраха това, скъпите ти роднини го посякоха. Процеди през зъби, без да спира да я разтърсва. Накълцаха го още по време на груповия бой, а сега той се бие в единоборствата. Не чуваш ли присмеха на тълпата? Подиграват се на него. Толкова зле е ранен, че не знам дали осъзнава колко сериозни са раните му, които му причиниха, когато го свалиха от коня. Той си мислеше, че ще ги надхитри в двобойте, обаче вече просто няма сили. А още 14 шотландци го предизвикаха на бой. Младата жена го гледаше безмълвно, а краката и сякаш бяха залепнали за пода. Не можеше да помръдне от мястото си все едно се намираше в кошмарен сън. Дженифър, прегракнало извика Стефан. Ройс ги оставя да го убият. Ръцете му се впиваха болезнено в раменете й, а гласът му заглъхваше от мъка. Той е там, на арената, и умира за теб. Той уби твоя брат и сега се моли. Изречението увисна недовършено във въздуха, когато тя се отскубна от ръцете му и хукна като обезумяла. Гарик, Кър Майкъл се изплю на земята до Ройс, докато обикаляше в тръс по арената с победоносно изражение, но на херцога изобщо не му беше до такива обиди в момента. Той се помъчи да се изправи на колене, чувайки оглушителния рев на тълпата. Поклащайки се, черният вълк свали шлема си и се опита да го прехвърли в лявата си ръка, но тя висеше безжизнена до тялото му и шлемът се изтърколи на земята. Гауин тичаше към него. Не, не беше Гауин, а някой в синьо на метало. Той примигна, опитвайки се да различи идващия, чудейки се дали не е следващият му противник. През пелената от кръв, пот и болка, която замъгляваше зрението и ума му, херцогът за момент си помисли, че вижда женска фигура, някаква жена, която тичеше към него, а разпуснатите й коси се развяваха, блестейки фалено и златисто на слънцето. Дженифър, той примигна, опитвайки се да фокусира погледа си, докато оглушителният рев на тълпата ставаше все по-силен и по-силен. Рой си стена, мъчейки се да се изправи на краката си. Дженифър се беше върнала, за да стане свидетел на поражението му или на смъртта му. И така да беше, той не искаше тя да го види как умира, пълзящ или търкалящ се в пръха. С последни сили рицарят се надигна от земята и избърса пота от челото си когато погледът му се изясни, забеляза, че не халюцинира. Съпругата му се приближаваше към него и беше настъпила странна призрачна тишина. Дженифър сподави писъка си, когато видя жестоко щупената му ръка. Тя се спря пред него и в същия миг човика на баща си, а погледът й бе привлечен от копието, въргалящо се до краката на Ройс. «Използвай го, Джени!» – прогърмя гласът на лорд Мерик. «Използвай копието, дъще!» Ройс разбра какво ще се случи. Тя беше дошла да довърши онова, което бяха започнали роднините й. Да направи с него това, което той бе сторил с нейния брат. Без да помръдва, херцогът я наблюдаваше, забелязвайки как сълзите се стичат по красивото й лице, докато се навеждаше надолу. Вместо да се протегне за копието или кинжала обаче, тя взе дланта му в ръцете си и нежно я е докосна Сусни. усни. През булото на болката и объркването Ройс най-накрая осъзна, че тя всъщност коленичеше пред него и от гърдите му се откъсна стон. Скъпа, изрече, хвана я за ръката и се опита да я накара да се изправи. Не дей, не прави това. Тя обаче изобщо не го слушаше. Пред 7000 зрители Дженифър Мерик Уест Морланд, графиня на Рокбърн, падна на колене пред съпруга си в смирен поклон, с лице притиснато към ръката му. Раменете й се разтърсваха от ридания. Когато се изправи, тя отстъпи крачка назад, вдигна на сълзеното си лице към неговото и изправи рамене. В смазаното тяло на Ройс припламна гордост. Съпругата му се държеше така, все едно току-що бе посветена в рицарство от самия крал. В следващия момент Стефан побутна Гауин и оръженосецът веднага се втурна към господаря си, който го прегърна с здравата си ръка и бавно закоцука, напускайки арената. Радостните възгласи на тълпата, които го изпратиха, бяха почти толкова гръмки, както когато бе повалил от коня Дьомон или Макферсън. Вече в палатката си, Ройс бавно отвори очи, стискайки зъби за болката, която щеше да го обземе заедно с идването му в съзнание. Глъчката, която се дочуваше отвън, му подсказа, че турнират продължава. Тък му се питаше къде ли е Гоин, оглеждайки се за ураженосеца си, когато за момент му се стори, че сънува, Дженифър се бе надвесила над него, а около лицето й сякаш се бе образувал ореол от слънчева светлина, нахлуваща в палатката. Тя му се усмихна с такава нежност, че сърцето го заболя. Някъде отдалеч чу гласа и който прошепна. Ти се завърна, любов моя. Изведнъж му стана ясно защо е вижда обляна от светлина, защо не усеща никаква болка и защо тя се отнася толкова нежно към него. Произнесе го силно с категоричен и безстрастен глас. Аз съм мъртъв. Прекрасното видение обаче само поклати глава и седна внимателно на леглото до него. Жена му прибра един кичур за тухото си и се усмихна, а по гъстите и мигли блестяха сълзи като миниатюрни капчици руса. Ако беше мъртъв, каза му тя, щеше да се наложи аз да изляза на арената и да сразя доведения си брат. Пръстите й докоснаха челото му. Той усещаше допира на хълбука и до бедрото си. Ами ако тя не беше ангелско видение? Ами ако не беше умрял? Навярно, ако я попиташе за начина по който би повалила брат си, щеше да разбере дали е някакъв дух на отмъщението или не. И как щеше да направиш това? Ами? Започна видението, накланяйки се към него и докосвайки устните му със своите. Последния път, когато се сблъсках с нещо подобно, Просто си вдигнах забралото. И после направих ето това. Рой зяпна от изненада, когато видението му се изплези. Определено не беше умрял. Доколкото знаеше, ангелите нито се целуват, нито се плезят по този начин. Той я е погали със здравата си ръка, но тогава му хрумна друга мисъл. Ако не съм мъртъв, защо не усещам никаква болка? Леля Елинор прошепна момичето. Тя приготви специална отвара, и ние те накарахме да я изпиеш. Изяснил всички тревожни подробности, той си отдъхна, притегли съпругата си към себе си и я целуна. Тя разтвори устните си и отвърна на целувката му с цялото си сърце. Тогава Ройс се почувства невероятно щастлив. Когато най-накрая пусна и двамата бяха останали без дъх, копнещи да си кажат толкова много неща, но не тук, в тази палатка, сред оглушителните ревове на тълпата след минута херцогът попита. Колко лошо съм ранен? Дженифър преглътна с усилие, а погледът ти се замъгли от мъка. Все пак той бе получил тези рани заради нея. Лявата ти ръка е щупена, а раните по врата и ключиците ти, които са дело на Малкълм според Стефани Гауин, макар и дълбоки, поне вече не кървят. Раната на крака ти е ужасна, тя ще зарасне най-бавно. Освен това, навсякъде имаш ужасни синини. Не е толкова зле. Подсвирна той. И сега какво? Тя веднага разбра какъв беше смисълът на въпроса му, а умът и трескаво запресмята колко още физически наранявания би могъл да издържи, ако се върне на арената, след което ги съпостави с ужасното накърняване на гордостта му в случай, че се скрие. От теб зависи, изрече с глас, пропит от плъмтящата омраза, която изпитваше в момента към баща си и доведения си брат. На така нареченото поле на честа, което баща ми и брат ми опозориха днес, един рицар на име Малкъл Мерик ти отправи публично предизвикателство преди половин час. Съпругът ти докосна лявата изкула с върховете на пръстите на здравата си ръка и попита тихо: Трябва ли да разбирам от тази забележка, че ме мислиш за толкова добър, та да победя брат ти с привързан към щупената ми ръка щит? Жена му наклони глава настрани. Ще можеш ли? На лицето му изгря усмивка и той заяви. Да. Застанала пред палатката до Арик, Дженифър гледаше как Ройс се навежда да вземе копието, което Гауин му подаваше. За секунда погледите им се срещнаха, след което той насочи Зевска марената. арената. Изведнъж и хрумна, че съпругът и себе надявал на нещо, което така и не беше получил. Тя му извика да почака и се втурна в палатката. Когато се озова там, взе ножиците, които бяха използвали, за да направят превръзки за раните му, отряза парче от края на роклята си и веднага хукна навън. Застана пред великолепния черен жребец, рицарят наведе върха на копието си и тя завърза синьото парче плат за пиката му. После се отдръпна и пое към полето начиста, придружава на честа, придружавана от отарик. Съпругът й вече препускаше натам. Тя се загледа след него, а в гърлото й се надигна буца – Ножицата в ръката й се поклащаше с страшна сила, като тежък символ на това, което току-що бе сторила в момента, в който бе завързала парчето плат за копието на Ройс. Тя бе прирязала завинаги всички връзки със своята родина. Дженифър се сепна, когато тежката ръка на Арик изведнъж се вдигна към главата й. В следващия миг широката длан на Изполина я е потупа по главата й остана там за няколко секунди, тежка като боен чук. После се плъзна по бузата й, притискайки лицето и до гърдите му. Тогава тя осъзна, че това беше прегръдка. Няма защо да се тревожиш, че сме го събудили, скъпа, каза Леля Елинор. Той така или иначе ще спи още часове. Клепачите му се вдигнаха и той спря възхитения си поглед на красавицата с червено-златисти коси, застанала до вратата. Дори и без отварата, която му дадох, продължи възрастната жена. Всеки мъж, който се връща тежко ранен на арената, за да вземе участие в още пет двубоя, ще спи най-малко една нощ. Въпреки че, добави Лелята с усмивка, не му трябваше много време, за да ги победи. Каква издръжливост, само! И какви умения! Никога не съм виждала нещо подобно. Дженифър обаче се вълнуваше от друго. Навярно ще го боли, когато се събуди, Лело. Бих искала да ми дадеш още от отварата. А, а аз не дай така. Като съдя по предишните белези по тялото му, той отдавна е свикнал да се справя с болката. А и както ти казах преди, не е желателно да се използва повече от една доза от отварата. Така може да се породят нежелани странични ефекти. Какви, например? Ами съпругът ти няма да може да си върши мъжките задължения поне седмица. Лелю Елинор, твърдо изрече Дженифър. Ако това е единственото нещо, за което трябва да се притеснявам, направи още отвара. Възрастната жена се поколеба, след което кимна неохотно. Жалко, отбеляза младата жена, че не можеш да прибавиш към билките нещо, което да го успокои. Все пак трябва да му съобщя, че Брена и Стефан са решили да се оженят. Ройс така жадуваше да заживее спокойно. Усмихна се тя. А от както ме срещна, но се струпаха толкова много неща на главата. «Сигурна съм, че е така», отвърна Леля Елинор. Аласър Готфри ми каза, че негова светлост никога не се е смял така, както след като те е срещнал. Така че ни остава само да се надяваме, че цени добрия смях повече от безпроблемното живуркане. Е, заключи Дженифър с въздишка, докато се взираше в пергамента на масата, изпратен от баща й, поне няма защо да се тревожи, че лорд Мерик ще го нападне, за да ни освободи. Татко се отрече от нас. Леля я потупа отешително по гърба. Той винаги е бил човек, способен повече да мрази, отколкото да обича, мила, но ти просто не си забелязала това. Според мен той обича само себе си. Никога не се е интересувал от твоето щастие, а само от своите егоистични амбиции. Спомни си как искаше да те омъжи първо за Болдър, а после за Макферсън. Брена успя да види истинското му лице, защото той не е нейн роден баща, но ти беше заслепена от любовта си към него. Той се отрече и от внуците си. Прошепна печално младата жена. Представи си колко трябва да ме мрази, за да се отрече от внуците си. Що се отнася до това? Той реагира така заради днешното ти поведение. Много добре знаеш, че не иска никакви внуци, ако бащата им е черният вълк. Не го вярвам, промълви Джени. Та нали те щяха да бъдат и мои деца? Не и за него, отсече възрастната жена. Вземайки една чашка в ръка, тя си в нея малко от някакъв прах, след което каза на племенницата си. Този прах, ако се приема в малки количества в течение на няколко седмици, може да направи мъжа напълно импотентен. Ето защо, добави, докато наливаше вино в чашата. Баща ти искаше да дойда с вас в Клеймор. Той искаше да е сигурен, че мъжът ти няма да е способен да ти направи дете, което, както му изтъкнах, означаваше, че ти също ще останеш бездетна, но него изобщо не го беше грижа за това. Дженифър застина. Първо от ужас от отвратителните действия на баща й. А после от мисълта, какво би станало, ако Леля Елинор бе изпълнила указанията му. Ти... Ти никога не си слагала от тези неща в храната или в напитките на мъжа ми, нали? Божичко, разбира се, че не, рече жената, докато разбъркваше с места с лъжица. Обаче не можех да спра да си мисля, че когато баща ти се отказа от решението си да ме изпрати в Клеймор. при вас е замислил някой още по-гносен план. Сега си лягай и се опитай да заспиш. Нареди строго на Дженифър, без да забелязва, че току-що е събудила болезнените спомени от бащиния и заговор да я изпрати за цял живот в манастир. Доволна, че племеницата я послуша и отиде да си почине след изтощителния ден, лелята се обърна към херцога и изведнъж замръзна от ужас, когато видя зловещия пламък в зениците му. Той се взираше яростно в чашата, която жената държеше в ръката си. «Предпочитам болката, мадам», каза. «Разкарайте тези бабини деветини от стаята ми. И от замъка. Веднага». Жената го гледаше безмълвно, но след няколко секунди се окопити и му рече. Точно това си мислех, че ще кажете, мило момче. Тя се насочи към вратата, но в последния момент се спря. Надявам се, че ще внимавате с шевовете, които ви направих, докато проверявате дали отварата, която ви дадох, не ви е повредила мъжеството. Затруднен от бинтованата си лява ръка, на Ройс му трябваха няколко минути, за да намъкне сивия си кашмирен халат и да затегне колана на кръста си. Той тихичко отвори вратата към стаята на Дженифър, очаквайки да я намери заспала, но вместо това я завари застанала до прозореца на трептящата светлина от свещите, закрепени на стената. С изящно изваяния си профил и разпиляната по раменете разкошна коса жена му напомняше на великолепните статуи, които беше виждал в Италия, изобразяващи богините от римската митология. Ройс я е изпиваше с очи, възхитен от невероятната й храброст, тя се бе отрекла от семейството и страната си и бе коленичила пред него, пред погледа на 7000 души. Въпреки че се бе разделила както с иллюзиите по отношение на роднините си, така и с наследството си, тя все пак имаше сили да стои до прозореца, да гледа смело света отвъд стъклото и да се усмихва. Рой се поколеба за момент. Не знаеше как да я заговори. Когато се бе върнал от турнира, беше толкова изнемощял, че веднага бе заспал без да има възможността да поговори с нея. Отчитайки всичко, което тя беше направила за него. Всичко, което бе пожертвала в негово име. Едно. Благодаря ти едва ли бе достатъчно. Хрумна му да й каже «Обичам те», но бързо отхвърли тази идея, защото не искаше тя да си помисли, че изрича това само от благодарност за стореното. Освен това, не му се искаше да я наранява, напомняйки и за семейството и отечеството, които бе изгубила. Той реши да остави нейното настроение, да определи поведението му и пристъпи бавно напред. Сянката му се раздвижи на стената до прозореца. Тя веднага се обърна към него. Предполагам, каза, че едва ли ще ти стане много приятно, ако ти кажа, че трябва да се върнеш в леглото. Ройс облегна рамо на стената. Напротив, носните му затанцува и грива усмивка. Ако и ти дойдеш с мен, след което смени темата. За какво си мислеше? За нищо. Тогава какво правеше? Тя тъжно се усмихна. Говорих си с Господ. Имам такъв навик. Очуден, херцогът попита. Сериозно? И какво ти каза той? Мисля. Отвърна напълно сериозно тя, че ми рече: Добре, си дошла. Къде? Не спираше Ройс. Младата жена вдигна очи към неговите. При теб. От гърдите му се отрони стон и той я прегърна силно. Дженифър, прошепна дрезгаво мъжът, заровил лице в благоуханните и кадрици. Джени, обичам те. Тя се отпусна в обятията му. Устните им трескаво се сляха в страстна, опустошителна целувка, след което тя хвана лицето му с ръце, а прекрасните и сини очи срещнаха погледа му, пронизвайки сърцето му с най-сладката болка на света. Мисля си, милорд, промълви тя, че аз ви обичам още повече изтощен от любовните ласки. Рой слежеше, а Дженифър се бе сгушила до него, положила глава на рамото му. Ръката му нежно галеше извивката на кръста й, докато той се взираше в огъня, плъмтящ в камината, припомняйки си колко прекрасна изглеждаше жена му днес, докато тичаше към него по арената, а косата й се развяваше. Той видя как тя коленичи пред него, как се изправя след това, как го поглежда с гордо изправена глава, а очите й блестят от любов и сълзи. Колко странно, помисли си херцогът, след толкова много битки, които бе спечелил на бойното поле, най-триумфалният миг в живота му го бе споходил на една състезателна арена, където стоеше сам, съборен от коня и разгромен от враговете си. Тази сутрин животът му изглеждаше истински кошмар. Тази вечер радостта отново се бе върнала при него. Някой или нещо. Съдбата късметът или богът на съпругата му. Бяха видели как се чувства тази сутрин, бяха зърнали нещастието му. И не защо му бяха върнали Джени, бяха върнали любовта на живота му. Затваряйки очи, Ройс нежно целу на гладкото чело на жена си. Благодаря ти, помисли си той. Тогава, дълбоко в сърцето си, чу един глас, за който можеше да се закълне, че е истински. Добре дошъл, изрече гласът. Епилог. 1 януари 1499 година. Малко ми е странно да гледам тази зала толкова празна, пошегува се Стефан, докато погледът му обхождаше 25-мата души. Сред тях 15 бяха от личната охрана на Ройс, седнали на масата, които тъкмо довършваха богатата вечеря. Къде са танцуващите мечки тази нощ, скъпа? Обърна се херцогът към съпругата си, прегръщайки я като се изключат шегите му за танцуващите мечки. Това беше най-хубавата коледа през живота му. Не знам, засмя се тя, слагайки ръка на корема си, но навярно изглеждам така, като че ли съм изяла някоя от тях. Въпреки напредналата си бременност Дженифър беше настояла Клеймор и обитателите му да празнуват 14-те дни от бъдни вечер до богоявление по традиционния начин или така наречения отворен дом. В резултат на това през изминалите 8 дни пиршеството се вихреше с пълна сила и всички пътници, които се озоваваха пред портите на замъка, бяха канени да се присъединят на трапезата. Предната нощ крепостта се бе превърнала в арена на невиждано до тогава празненство, устроено специално за слугите, крепостните селени и жителите на селището. Имаше музика и коледни песни, изпълнени от специално поканените за целта Менестрели както и танцуващи мечки, джунглери, акробати, дори и фокусници. Дженифър беше изпълнила живота му с любов и смях, а ето че скоро щеше да го дари и с първата им рожба. Задоволството му беше толкова голямо, че дори поведението на Гауин не беше в състояние да развали настроението му. В съответствие с желанието на съпругата му да се празнува така, както повеляваше традицията, на Гауин му бе отредена ролята на господаря на лошото управление. Това означаваше, че от три дни той седеше на чело на голямата маса, като имитираше своя господар и се правеше на пълен идиот, даваше безобразни заповеди и вършеше и говореше такива неща, за които при всеки друг случай Ройс щеше незабавно да го изхвърли с ритници от Клеймор. Точно сега Гауин се бе разположил удобно на голямата маса, облегнал се назад на стола си и прегърнал Леля Елинор, Очевидно, подражавайки на начина по който бе седнал херцогът. Ваша светлост, обърна се към него господарят на лошото управление, имитирайки строгия глас на Ройс, когато изискваше незабавно подчинение. Вярно ли е, че прочутото ви прозвище идва от случката, в която сте убили вълк с голи ръце и сте изяли очите му на вечеря, когато сте били на 8 години? Джени избухна в неудържим смях а Ройс е изгледал задъчено, преструвайки се на засегнат. Мадам, каза и той, навярно се смеете, защото се съмнявате, че съм бил достатъчно силен да убия такъв звяр, когато съм бил невръсно хлапе. Нали? Не, милорд, отвърна кикотейки се тя. Просто не мога да си представя как ядете някакви си очи, при положение, че сте готов да не вкусите и хапка от ястие, което не е сготвено добре. Дяволски сте права възкликна Херцогът. «Сър!» извика Могуин. «Не бягайте от темата, ако обичате. Не ни интересува каква част от вълка сте изяли. Това, което искаме да научим, е на колко години сте били всъщност, когато сте го сторили. Легендите се разминават по този въпрос и съобщават най-различна възраст. От 4 до 14 години. А вие как мислите?» попита Ройс. «Според мен историята е вярна», обади се Дженифър. Имам предвид онази част, че сте убили вълка като дете. Устните на херцога трепнаха. Хенри ме кръсти така след битката на Бозуърдските поля. Защото сте убили някакъв вълк там, нали? С голи ръце. Очите на оръженосеца блестяха от интерес. Защото, поправи го истинският лорд, имаше толкова много бой и толкова много схватки, а толкова малко храна. В края на битката Хенри погледна измършавялата ми фигура и тъмната ми коса и ми каза, че му напомням на изгладнял вълк. Не мисля, че, започна превзето Гауин, но херцогът му хвърли такъв смразяващ поглед, че господарят на лошото управление веднага млъкна. Дженифър, която усети как болките от контракциите отново започват да измъчват, кимна нетърпеливо към Леля Елинор. Навеждайки се към съпруга си, тя му прошепна. Ще отида да си почина малко. Не ставай. Той кимна и стисна ръката й. Дженифър се изправи от мястото си, последвана от леля си. Когато минаваха покрай Арик, възрастната жена го потупа по гърба и му каза. Не си отворил подаръка си, мило момче. През целия ден обитателите на Клеймор бяха разменили подаръци, но великанът се беше появил в замъка едва когато стана време за вечеря. Арик се поколеба, после стовари голямата си ръка върху малкия, опакован в коприна предмет до големия поднос с храна пред него. Притеснен от обстоятелството, че изведнъж се оказа център на внимание за всички, седнали на масата, той се зае непохватно да го разопакова, вторачвайки се в масивната сребърна веришка, на която висеше малък кръгъл предмет. Изполинат изрази с безмълвно кимване своята благодарност, но възрастната жена не спря до тук. Тя се наведе към ухото му и прошепна. Вътре има изсушен лозов цвят. Веждите му се сключиха в недоумение и той избоботил задъчено. Защо? Защото змиите не понасят лозовия цвят. Това е факт. Жената се обърна към Джени, която я е чакаше, и така не можа да види странното нещо, което се случваше с лицето на великана. Всички обаче, които присъстваха на масата, забелязаха промяната и зяпнаха от очудване. За един миг физиономията на Арик сякаш се вкамени, а после бавно започна да се отпуска. Около очите и устата му започнаха да се появяват бръчки, суровите очертания на устните му затрептяха, след което устата му взе да се разширява и се показаха големите му бели зъби. Боже мой, възкликна сър Годфри, той се усмихва. Стефан, виж това! Нашият Арик се усмихва. В този момент Ройс, който гледаше към съпругата си, мислейки си, че тя възнамерява да седне по-близо до огнището, изведнъж стана от стола си и забърза към основата на стълбите, водещи към горния етаж. В ръката си продължаваше да държи халбата с бира. Дженифър извика той е разтревожено: Къде отиваш? Не последва отговор. След няколко секунди, които се сториха на херцога като цяла вечност, Леля Елинор се надвеси над парапета на горния етаж и му отвърна весело. Да роди детето ви, милорд. Слугите, които се намираха наблизо, веднага размениха радостни погледи, след което побързаха да съобщят новината и на работниците в кухните. Да не сте посмели, започна Лелята с най-властния си тон, щом забеляза, че Рой стръгва по стълбите, да се качвате горе. Имам достатъчно опит в тези неща и не се притеснявайте. Добави, като видя как лицето му пребледнява. Фактът, че майката на Джени е умряла по време на раждането й, не означава нищо. Халбата на вълка се разби с трясък на каменния пот. Два дни по-късно крепостните селени, слугите, жителите на селото, васалите и рицарите, коленичили във вътрешния двор на замъка, вече не се усмихваха в очакване на бъдещия наследник на Клеймор. Главите им бяха наведени и устните им шептяха отчаяни молитви, защото новините от замъка съвсем не бяха добри. Бебето не се беше родило. Не беше и добър знак обстоятелството, че херцогът, чийто крак изобщо не стъпваше в параклиса, бе влязал вътре преди 4 часа. А лицето му никога не бе изглеждало по-притеснено и измъчено. Стълпилите се хора вдигнаха с надежда глави, когато вратите на залата се отвориха с трясък – след което замръзнаха от ужас, когато Леля Елинор полетя с развети поли към параклиса. Само след миг херцогът изкочи навън и се втурна към сградата, а по вида на изпитото му лице изобщо не можеше да се каже дали вестите са добри или лоши. «Джени!» – прошепна Ройс, навеждайки се над главата на съпругата си. Сините й очи се отвориха и тя му се усмихна нежно, докато устните й мълвяха. «Имаш син!» Херцогът се разтрепери, приглади кадриците и продума. Благодаря ти, скъпа. Гласът му беше пресипнал от тревога и притеснения. Той се наведе и я целуна, щастлив, че жена му се чувства добре. Видя ли го? Попита тя. Изправяйки се, Рой се приближи до дървената люлка, където спеше невръстният му син. Той докосна внимателно ръчицата му с пръст, след което отново се обърна към жена си. Изглежда толкова. Малък, Дженифър се усмихна, припомняйки си големия меч с украсена с рубин дръжка, който мъжът и бе заръчал да направят скоро след като му беше казала, че очаква дете. Е, вярно е, че в момента е малко мъничък. Пошегува се, за да размахва меча си. но устните на Ройс също се появи усмивка. Като го гледам, май никога няма да може да вдигне меча, който Арик изработи специално за него. Усмивката й огасна и тя се намръщи, когато се обърна към прозореца и видя, че дворът е облян от сиянието на стотици факли. Нещо не е ли наред? Попита. Ройс побърза да я успокои. Хората продължават да се молят. Започна да й обяснява херцогът леко смутен. Изпратих лелят и да им каже, че всичко е наред. Може да се е забавила. Или пък добави, да не са й повярвали, имайки предвид скоростта, с която изкочих от параклиса, когато тя дойде да ме извика. Усмихната, Дженифър протегна ръце към него и Ройс веднага разбра какво иска жена му. «Само да не настинеш», рече, след което се наведе и я вдигна от леглото заедно с завивките й. Смигъв, който е изнесе на терасата, един от ковачите веднага ги забеляза и извика силно, сочайки ги с ръка. Всички присъстващи погледнаха нагоре, лицата им се проясниха, а въздухът се изпълни с оглушителната глъчка на радостните им викове. Вдигайки ръка, Дженифър Мерик, Уест Морланд, погледна към хората си и им помаха енергично. Съпругът я вдигна по-високо, притискайки я по-плътно до себе си, а възгласите на тълпата се издигнаха до неподозирани висоти. Беше ясно, че херцогинята на Клеймор е обичана от всички. Джени заплака при вида на тази гледка. Кралството на мечтите й се бе превърнало в реалност, а това не е нещо, което се случва всеки ден, нали?